Здравейте, сестри и братя! Ето, че отново е сряда. Ето, че отново сме заедно. Един момент. Отново е сряда. Отново сме заедно. И слава на Отец в името на Исус, че днеска се събудихме живи и здрави. Можахме да станем от леглата и да се съберем заедно на тази 175-та сесия въпроси и отговори по Библията. Надявам се, че всичко ще върви нормално. Имам някакъв малък проблем с интернета. Ако случайно прекъсва, имайте търпение, стойте, ще се възстанови. В най-лошия случай всичко ще бъде записано. В момента го записвам на живо. Така че ще може да бъде представено след това и на, ако трябва, на моя канал на YouTube и на моята страница на Facebook и на моя блог и така нататък. И така, отново, преди всичко, нека да благодарим на Отец в името на Исус, че днес се събудихме живи и здрави. Можахме да станем от леглата и да се съберем на тази 175-та сесия въпроси и отговори по Библията. Днес е 13 декември 2023 година. Както знаете, започва малко по-рано, пуснах две песнички,
и съответно в 18 часа българско време, тук е централно-американско време, в Чикаго е 10 часа сутринта, започнах наживо пред вас. Ето ме, тук съм пред вас. Както вече споменах, това е 175-та сесия въпроси и отговори по Библията. Веднага бих искал да ви кажа следното нещо. Много хора гледат, много хора идват тук и гледат, но нищо не пишат. Бих се радвал, бих искал, вие, които гледате постоянно тук, моля поне поздравете цялата група. Може да кажете, нали, здравейте или нещо такова, слава на Бога или нещо такова, но нека хората виждат, че вие сте тук. Това е което е важното, защото когато всички напишат по едно здравейте, много нови хора, които идват, те ще разберат, че все повече и повече българи и българки идват тук, за да чуят истината такава каквато е. Аз съм изпратен от Господа до българският народ да ви представя истината. И ако някой има проблем с истината, нека напусне, няма проблем. За мен няма проблем. Дал съм също регламента за участие в на тази сесия, т.е. трябва да имате вашата Библия, тетрадка, молив и търпение, трябва да си записвате нещата, които ще чуете, някои от нещата, които ще чуете, да не кажа за новите вас специално, за новите от вас, всичко, което ще чуете, почти всичко, да не кажем, ще бъде съвсем ново. То си е в Библията. Просто вие никога не сте го чували. Затова трябва да си водите записки, за да може след това да прегледате. След това, като си водите записки, вие след това ще имате възможност да гледате уроците записани и тези сесии записани на канала на YouTube, да спирате, да връщате, да мислите и така нататък. Всичко това нещо е за вас, това, което работи, това, което прави, е за Господа и за вас, народе български. Също, сестри, трябва да сте с покрита глава. Ако някоя сестра се още не знае защо трябва да си покрива главата, тъй като днес ще чета Библията, да ми зададе въпроса, ще обясна. Моля, не ми пишете кратки думички, не ми пишете изречения. Кратки изречения, ако имате въпрос, задайте въпрос, отговарям на всичките въпроси. Факт е, че сме минали 174 сесии до сега и съм отговорил на всичките въпроси. Моята съпруга сутринта попита, ти готов ли си за въпросите, които ще ти зададат? Аз си казвам, аз никога не знае какви въпроси ще ми зададат. Аз не мога да се подготвя. Аз не знае кой какъв въпрос ще зададе. Самия факт, че отговарям на всичките въпроси, без да знам какъв ще бъде въпроса, би трябвало да ви покаже кой ме е изпратил при вас. Не идвам от себе си. Аз не се боря за нищо специално. Аз съм само един безполезен слуга на Господа, нищо повече. Аз съм обикновен човек, нищо повече. Идвам, защото Господ Исус ме е изпратил да проповядвам Божието Слово такова, каквото е, и да ви предупредя, че мечът вече е при вратата. Който желая да слуша, да слуша. Който не желая да слуша, моля, напуснете. Няма проблем. Както казах, аз зная какво трябва аз да правя, за да спася себе си от кое от огненото езеро. А, да, мнозина от вас не сте чували за това огнено езеро. Пиши си го в Библията на много места, в Стари и в Новия Завет. Там си е. И ще бъде тук на земята. Това е голям проблем за тези, които не желаят дори да започнат да мислят. Моята основна функция е, освен да ви представя Библията, да, разбира се, това го правя, ще го правя, да ви накарам да започнете да мислите. Човек, който не желая да мисли с главата си, той е като животно за заколение. Всеки може да го излъже, всеки може да му каже, отиди там, иди копай там, и той ще отиде без да знае какво прави, ще копа. Човек, който мисли, много трудно е да бъде излъган. Защото той задава въпроси, той търси отговорите. Иди да копаш там. Ма защо? Каква е целта? Какво ще постигнем, като копаеме там? Разбираме ли това нещо? Моята функция е да ви накарам да започнете да мислите, народе български. И поради това, че народът забрави да мисли, виждате какво стана България. Простотията завладя нашата родина. Както знаете още, освен регламента, който ви казах, както казах, не ми слагайте аминки, малки изречения, така нататък, не е нужно. Вие сте тук, за да научите отговорите на въпросите, които ви вълнуват. Какво да правите, за да спасите себе си от огненото езеро и да живеете вечно. Във вечно щастие. Затова сте тука. Друга причина няма да се събираме. Затова сте тука. Да ви кажа някакви приказки, общи приказки. Да, аз мога да ви говоря твърде много за това, което става в света, за новините, за икономиката, за войните и така нататък, защото аз ги знам тези неща. Но това е основното. Да намерите какво да правите и как да го правите, за да спасите себе си от огненото езеро и да живеете във вечно щастие. Това е смисълът, сестри и братя, на това, което ние вършим тук. Освен това,
казвам, за новите специално. Имаме протокол, по който всичко върви. Започвам с две песнички, в уречния час се явявам на живо пред вас, след което поздравявам всички, казвам регламента, след което ви чета псалм. Днеска ще ви прочита, мисля, че 122 псалм, сега ще видим, ще ви кажа кой беше, 121 или 122, ще ви кажа, след което ви чета царският закон, 10 заповеди, които са ни дадени, за да живеем чрез тях. И ако целият свят би решил да ги пази, света ще стане прекрасен. Защо? Много е просто. Ти няма да направиш нищо зло на мене и аз няма да направя нищо зло на тебе. Не бихте ли искали така да бъде целият свят? Но за съжаление, те не искат да бъде така. Те искат да командорат, те искат да ни ликвидират и както иде. Така, след което ще ви покажа и докажа, че всичко, което ние, човеците, ние сме човеците, нали така, вие и аз, трябва да правим да пазим заповедите на Господа. И така, обръщаме се към Ерусалим. Защо към Ерусалим? Ако новите не знаят, задайте ми въпроса. Ще ви покажа от Библията стриктно защо към Ерусалим. Обръщаме се към Ерусалим. В България се пада на юго-исток. Аз съм в Чикаго, за мене се пада на изток, защото е на същата географска ширина. И ще прочита Псалм 122, той е кратък. Псалм 122. Моля, обърнете се на юго-исток, ако сте в България. Също, сестри, трябва да сте с покрита глава. И така. Псалм 122. Зарадвах се, когато ми рекоха, да отидем в дома Господен. Ето, нозете ни стоят отвътре портите ти, Ерусалиме. Ерусалиме, който си съграден като град сглобен в едно. Дето възлизат племената, Господните племена, според надеждите на Израиля, за да славят името Господно, Господне. Защото там са поставени престоли за съд, престолите на Давидовия дом. Молитвайте за мира на Ерусалим. Нека благоденстват ония, които те обичат. Мир да бъде отвътре стените ти. Благоденствие в палатите ти. Заради братята и другарите си, ще кажа сега, мир да е в тебе, заради дома на Господа, нашия Бог, ще търся доброто ти. Това се касае за времето на милениума. Не сега. Сега знаете какво става в Ерусалим, в Израел, в Палестина, в Ивицата Газа, с палестинците, арабите и така нататък. Не, това се отнася този псалм за времето, когато Господ Исус ще управлява всичките народи от Ерусалим с желязна тояга. Това си го пише на много места в Библията и то е така. Сега, както казах, след като прочетохме псалма, четеме и 10 заповеди. Закона на царя. Царският закон, завета между Бога и човеците. Това е което Бог даде на всички човеци на земята. И това е което ние трябва да спазваме. Изход 20 глава. От първи стих. Тогава Бог изговори всички тия думи, като каза. Исус ги изговори. Втори. Аз съм Яхова, твоят Бог, който ти изведох из египетската земя, из дома на робството. Той каза кой е. Първата заповед, трети стих. Да нямаш други богове, освен мене. Втората, значи сега идва Бога на Коледата, Митра, сега ще му се кланят на Бога на Слънцето, на дявола, т.е. Така, втората заповед, четвърти стих. Не си прави кумир или какво да било подобие на нещо, което е на небето горе, или което е на земята долу, или което е във водата под земята. Обяснение, пети стих. Да не им се кланеш, нито да им служиш, защото аз Господ, твоят Бог, ако той разбира се е нашият Бог. Така, съм Бог ревнив, значи той е ревнив Бог. Така, който въздавам беззаконието на бащите, какво? Нарушаването на законите му от бащите, така, върху чедата до трето и четвърто поколение на уния, които ме мразят. Ако и го любят, 6 стих. А показва милост и към 1000 поколения на уния, които ме любят и пазят моите заповеди. Сестри и братя, в това се изразява любовта към Бога. И ако ние го любим и пазим заповедите му, той ще ни люби също. Какъв проблем тогава? Няма да имаме проблеми. 7 стих. Третата заповед. Не изговаряй на празно името на Господа твоя Бог, защото Господ няма да счита безгрешен онзи, който изговаря на празно името му. Четвъртата заповед, 8 стих. Помни съботния ден, за да го освещаваш. Пише съботния ден, нали така? И във вашите библии пише съботния ден. Обяснение, 9 стих. 6 дни да работиш и да вършиш всичките си дела. 10. А на седмия ден, който е събота на Господа твоя Бог, момент. Ако той е нашият Бог, значи трябва да пазим събота. Така се получава, нали? Така. Да не вършиш никаква работа, ни ти, ни сина ти, ни дъщеря ти, ни слугата ти, ни слугинята ти, нито добитъкът ти, нито чужденецът, който отвътре вратите ти. Съжалявам, отвънка нещо правят и шумът, съжалявам за това. Така. Защо? 11 стих.
Защото в 6 дни Господ направи небето и земята, морето и всичко, що има в тях, а на 7-ми ден си почина. Затова Господ, именно Господ Исус, благослови съботния ден и го освети. Значи това е благословен от Бога ден и осветен. Тоест, какво значи това? Отделен от другите 6 дни на седмицата. Така, първите 4 заповеди са за човека, другите 6, те са общо с 10, първите 4 са за Бога, другите 6 са за човеците. Така, петата заповед, 12 стих. Почитай баща си и майка си, за да се продължават дните ти на земята, която ти дава Господ твоя Бог. Няма условия, брати и сестри. 6-та, 13 стих, не убивай. 7-та, 14, не прелюбодействай. 8-та заповед, 15, не кради. 9-та, 16 стих, не свидетелствуй лъжливо против ближния си, т.е. не лъжи. И 10-та, 17. Не пожелавай къщата на ближния си, не пожелавай жената на ближния си, нито слугата му, нито слугинята му, нито вола му, нито усела му, нито какво да е нещо, което е на ближния ти. Сестри и братя, на тези 10 заповеди се гради абсолютно всичко. Абсолютно всичко. И ако хората биха решили да ги пазят, този свят щеше да бъде утопия. Този свят ще бъде прекрасен. Защо казвам това ли? Много е просто. Защото отново повтарям, ти няма да направиш нищо зло на мене, защото пазиш заповедите, аз няма да направя нищо зло на тебе, защото и аз ги пазя. Разбираме ли това нещо? То е много важно да го разберем. И така, нека да ви покажа и докажа, че всичко, което ние, човеците, трябва да правим, е да пазим именно тези 10 заповеди. Еклисиаст, също е в Библията, 12 глава, 13 стих. Какво пише тук? 13 стих. Нека чуем краят на цялото слово. Краят на цялото слово. Значи, краят на целия Стар Завет, защото там е записано словото на Бога. Бой се от Бога и пази заповедите му, понеже това е всичко за човек. Кое не е ясно тук? Помислете на това. Кое точно не ви е ясно? Защо казва Господ Исус това? 14 стих. Еклисиаст 12 глава 14. Защото относно всяко скрито нещо, Бог ще докара на съд всяко дело, било то добро или зло. Знаете ли какво означава това изречение? Няма нищо скрито за Господа. Той знае мислите ни дори. Нещо повече, той има 7 святи ангела, специални духове, които са наречени очите на Господ. Цялата им функция, те обикалят постоянно света и му докладват всичко за всеки човек. Как става това? Ние не знаем, но Библията ни казва много ясно, че Господ Исус не заспива, не се уморява, умът му е неизследим, не забравя нищо. Голям проблем. Не забравя нищо. Разбираме ли това нещо? Умът му е нещо невероятно. Никой човек не може да се сравнява по никакъв начин с Господа и с Отец, с Господ Исус и с Отец. Не е възможно. Те са на съвсем, съвсем различно ниво. И някои хора се правят на много умни. Престанете. Лъжете само себе си. Така, това беше до тук по протокола. Сега, другото, което си спомняте, може би, че ви дадох домашно. И домашното беше Исаия 13 глава. Някой, надявам се, да си е поне прочел Исаия 13 глава. Домашното ви давам не за да се правя аз на нещо, а по една определена съвсем причина. За да ви накарам да четете, да мислите, да задавате въпроси. Това е причината. Значи, Исаия 13 глава, надявам се, че все някой си го е прочел. Сега ще направя анализ на Исаия 13 глава. Знаете, че аз правя анализи дума по дума, някой път изречение по изречение, някой път е дори дума по дума. Това, което аз ще направя тук, гарантирам ви, няма кой да ви го направи, освен народа Израел. Аз съм от народа Израел, изпратен съм от Господа до българският народ и съм се учил от народа Израел 18 години и половина. Затова сега мога да ви представям истината точно такава, каквато е. И така, да видиме какво казва Господ чрез Исаия, защото пророците са записали. Бог е диктувал, Отец дава на Господ Исус, Господ Исус дава на Свят Ангел, Свят Ангел дава на човек от Израел, на мъж от Израел. Той записва, това са пророците. Но това е протокола, сестри и братя. Може да си го прочетете как работи Отец в Откровението 1 глава, 1 стих. И така, какво казва Господ тук? 1 стих. Исаия 13 глава, 1 стих. Пророчеството за Вавилон, наложено в видение на Исаия, Амосовия син. Амос също е бил един от пророците. Така, 2 стих.
Кой Вавилон обаче става въпрос? Защото знаете, че имало Вавилонска империя. Тя е била от 600 изнанси, коя от Старата ера, до 500 изнанси, коя от Старата ера, но тя след това е била заменена от Мидоперсийската империя, която са мидяните, са руснаците и персите са иранците. Нали? От тогава до днеска белите хора управляват целия свят. Това е факт. Втори стих. Дигнете знаме на гола планина. Извикайте с висок глас към тях, помахайте с ръка, за да влязат във вратите на благородните. Кои да влязат? Кои? Ще видим. Трети стих. Аз заповядах на посветените си. Чакайте, чакайте. Кои са посветени? Това са тези хора, като вие, като мене, които действително служим на Господа с цялото си сърце и пазим Неговите заповеди. Така, продължаваме трети стих. Повиках още и силните си, за да извършат волята на гнева ми. Да, уния, които се радват на моето величие. Кои повика Господ Исус? На друго място казва, че Неговата армия е огромна. Ще видиме кои повика. Четвърти. И за какво ги повика? Четвърти. Гласът върху планините на множество приличаше на голям народ. Значи те идват. И ви казвам, че ще дойдат много скоро. Продължаваме четвърти. Шумен глас от царството на събраните народи. Господ на силите преглежда воинството си за бой. Сестри и братя, Господ Исус работи чрез хора. Както и Сатана работи чрез хора, в момента виждате сатанистите какво карат да правиме. Даже ни дават черви да ядем и какво ли не вече. Искат да ни унищожат чрез тези вакси, чрез тази изкуствена пландемия и така нататък. Но сега идват още нови неща и ви гарантирам, че идват много бързо. Икономиките се сриват и ви гарантирам, че това ще стане много бързо. Много бързо ще стане. Но тук пише, че Господ на силите, това е Исус, преглежда войнството си за бой. След като го преглежда за бой, значи се готвят за войната. Пети стих. Те идват от далечна страна, от небесните краища. Искам да ви попитам, коя държава е най-на север? Не е ли Русия? Точно Русия е. Те идват от далечна страна. Това е Магог. Така, от небесните краища. Тоест, първото небе е земята. Значи те са тук, ние сме на първото, ние живеем на първото небе, земята. Ако подскочите малко, веднага отивате във второто небе, което започва от земята нагоре и стига до края на космоса, след това има вода, която спира непристъпната светлина, и след водата вече е третото небе, там са Отец, Господ Исус и светите ангели. Но първото небе е земята, значи те идват от небесните краища, т.е. от края на земята. Така, пети стих, продължаваме. Дори Господ Исус и оръжията на негодуванието му, за да погуби цялата земя. Не Горно Камарци, не София, не Пловдив, не Варна, не Чикаго, цялата земя. Знаете ли защо? Нека да ви покажа защо. Сега ще отидеме, защото така се разглеждат нещата, и ще ви прочита Псалм 2, за да видиме какво идва много скоро на земята. Втори Псалм, Псалм 2. Защо се разяряват народите? Нима не се разяряват? Вижте какво правят. Сега виждате ли войните? Чувате ли военните слухове? Така. И племената намисляват суета. Племената какво намислят? Всичко, което намислят, не е ли глупост? Погледнете България какво стана. Сега ще свалят паметници. Сега продадоха оръжието. Сега Русия вече конкретно обяви, че България ще плати голяма цена. Така, продължаваме. Втори. Опълчват се земните царе. На кого се опълчват? Така. И управниците се наговарят заедно. Против кого? Против Господа, т.е. против Отец и против Неговия помазаник. Виждате ли ги тук двамата? Т.е. кой е Отец? Кой е Господа в случая? Отец. Кой е помазаник? Кой е Христос? Ми Господ Исус. Господ Исус Христос. Бог ли е? Ми Бог е. Виждате ли ги двамата? Значи хората се опълчват срещу техните закони. Продължаваме. Като казват. Вижте какво казват. Трети стих. Нека разкъсаме връзките им. Тоест, нека разкъсаме законите им. Нека отпадне закона. Откъде на къде ние ще пазиме тези 10 заповеди? Виждате ли какво се получава? Вижте обаче нататък какво ще стане. Така. И нека отхвърлим от себе си въжетата им. Тоест, нека отхвърлим от себе си. Те ни казват, ние да пазим това, да пазим това. Няма да пазим нищо. Казват, ето погледнете. Гей паради, погледнете хомосексуалистите, погледнете травестити, отиват по детските градини и казват на дечицата, на малките дечица и в първи клас, от кой пол могат да бъдат, че могат да се изберат от кой пол да са. Както казваше професор Джим Уили, погледнете си в панталоните в края на краищата от кой пол сте. Така, четвърти стих. Тоя, който седи на небесата, ще се смее. Господ ще им се поругае. Кой? Отец се смее на тази глупост човешка. Вижте какво направиха човеците. Съсипаха земята. Пети стих. Тогава ще им продума в гнева си. Значи той може да се гневи.
Разберете, когато Отец се разгневи, Господ Исус се разгневи, става страшно. Така. И в тежкото си негодвание ще ги смути, казвайки. Отец говори. Шести. Но аз поставих царя си на Сион, светия мой хом. Кой е неговият цар? Това е Господ Исус. Когато Отец възкреси Исус на третия ден, в края на съботата, не каза ли после Исус, че даде ми се всяка власт на небето и на земята? Какво значи всяка власт? Абсолютно всичко. Разбирате ли, Отец е дал на него да управлява всичките народи, цялата земя. Вижте какво става. Вижте. Шести стих отново. Но аз поставих царя си на Сион, светия мой хом. Седми. Аз ще изявя постановлението. Господ ми каза, ти си мой син, аз днес се родих. Тук има твърде много. В кой ден точно Господ, човекът Исус, стана Бог и стана син на Отец? Защото той е първородният син на Отец, първият плод от почина. Това си го пише в Новия Завет. Трябва да го четете, трябва да четете цялата Библия. Тогава, когато Отец го възкреси на третия ден, в края на съботата, преди да е залязло слънцето, тогава той стана син на Отец. Затова казва, ти си мой син, аз днес те родих. Когато казва днес, това е определен ден. И нека да сме наясно. Господ Исус няма начало и край, но дойде като човек, това е Богът, който е сътворил всичко по заповед на Отец, но дойде като човек на земята, за да умре за човеците, за тези от не за всички, за тези от нас, които сме се смирили и пазим Неговите заповеди. Не за всички. Не за всички. Да сме наясно. Така, 8 стих, вижте какво казва. Поиска от мене, Отец казва, и аз ще ти дам народите за твое наследство. Чие наследство? На Господ Исус. Той ще управлява всичките народи, като дойде в Ерусалим с желязната яга от Ерусалим. Прочетохме в Псалма 122. Така. И земните краища за твое притежание. Чие притежание? На Господ Исус. И идва тук на земята. Никой няма да върви никъде. Никакво грабване няма да има. И идва тук на земята и ще управлява всичките народи от Ерусалим с желязната яга за 1000 години. Това е времето на милениума. Милениум означава 1000. Така, какво става сега? Внимавайте, 9. Ще ги съкрушиш с желязната яга, ще ги стручиш като гранчарски съд. Кого ще струши? Всичките народи ще ги накара да му служат така, както той желая. А той желая най-доброто за всеки човек. Какво лошо има в това да пазим, сестри и братя, какво лошо има в това да пазим тези 10 заповеди? Какво лошо има в това не убивай, не прелюбодействай, какво лошо има в това не кради, какво лошо има в това не пожелавай, какво лошо има в това не лъжи, какво лошо има в почитай баща си и майка си, какво лошо има в това? Какво лошо има в това не си прави други богове, икони и така нататък, свещички и глупости на търкалета, какво лошо има в това? Нека да ви покажа. 9 стих отново. Ще ги съкрушиш с желязната яга. Ще ги струшиш като гранчарски съд. Къде го пише пък това? Я да видиме това, защото това нещо и в Новия Завет. Разбираме ли тези неща, сестри и братя? И какво казва после? Ще го видиме това, докато го намери. Така, това е в Откровение. В Откровението, последната книга. Последната книга на Библията. В Откровение 19 глава. Какво ще направи Исус като дойде? 15 стих. Из устата му излизаше остър меч, за да порази с него народите. И той ще ги управлява с желязната яга и ще стъпче лина на лютия гняв на Бога всемогъщи. Но Отец, значи Отец се гневи. Разбираме ли какво става тука? Тези неща трябва крайно време да ги разберете. Няма време, народе български, нямате време. Нямате време. Така, 10. Сега проче, вразумете се, о царе, научете се земни съди, ама не искат да се вразумят. Съответно, след като не искат да се вразумят, какво ще дойде? Така, 11. Слугувайте на Господа със страх и радвайте се със трепет. 12. Целувайте избраника, за да се не разгневи, да погинете в пътя, защото скоро ще пламне неговия гняв. Блажени са всички, които се надяват на него. Вие на кого се надявате? Искам да попитам. Ако не се надявате на Господа, на кого се надявате? На дявола? Ми той ще ви отведе заедно със себе си в огненото езеро. Разбираме ли това нещо? Сестри и братя, тези неща са много-много сериозни. Тези неща са много сериозни. Така, какво става нататъка? Значи, връщаме се на Исаия 13. Виждате ли как се прави 13 глава? Виждате ли как се прави анализ на една глава от Библията? Може да е Стария, може да е Новия Завет. Правил съм ви на Новия, сега е на Стария Завет. Вижте какво става. Така. Ето го, значи, отново 5 стих. Ето го. Те идват от далечна страна, от небесните краища, дори Господ и оръжията на негодуванието му, за да погуби цялата земя.
Прочетох ви Псалм 2, нали така? Мога да ви прочета и Псалм 110. Същата работа. 6 стих. Лелекайте. Защото денят Господен наближи. Един ден. И в Стария и в Новия Завет пише много ясно. Това е един определен ден. Когато Господ Исус ще дойде и ще съди народите. Така, продължаваме 6. Ще дойде като погибел от всемогъщия. Какво значи думичката погибел? Знаем ли какво значи думичката погибел? Не значи да дойдат те потупат по главата или по рамото, защото ти всяка неделя си бил в църква. Грешно си бил в църква. Така. Затова продължаваме. 7 стих. Затова всичките ръце ще ослабват и сърцето на всеки човек ще се стопи. Знаете ли какво пише на, друго място в Библията? В Лука пише, че човеците ще умират от разлив на сърцето, като виждат какво става по тази земя. Сега в момента, как мислите? Какво става в, ивицата Газа? Какво мислите, че става? Знаете ли колко вече десетки хиляди са убитите? И деца, и жени, и старци, и всичко останало. Знаете ли какво става? Ми те като само като чуят шума на самолетите, че идват, знаят, че ще падне бомбата, някой от тях умира директно от разлив на сърцето. Какво мислите става? Така. 8 стих. 8. Те ще се смутят, болки и скърби ще ги обземат, ще бъдат в болки като жена, която ражда. Удивлявани ще гледат един на друг, лицата им лица на пламък. Знаете ли какво идва? Това, което идва, е повече от това, което може да си представиме. 9 стих. Внимавайте какво пише. 9. Ето, денят Господен идва. Лют, не мил и нежен, лют, с негодуване и пламенен гняв, за да запусти земята и да изтреби от нея грешните. Кои са грешните, сестри и братя? Извинявайте, знаете ли до сега? Знаете ли каква е дефиницията на греха? Дефиницията на греха, библейската дефиниция на греха, ни е дадена в първо послание на Йоан, 3 глава, 4 стих и дословно казва така. Всеки, който върши грях, върши и беззаконие, защото грехът е беззаконие. Тоест, всеки, който умишлено нарушава тези 10 заповеди, знае, че ги има, но ги нарушава, за да върши своите си грехове, върши беззаконие, това е дефиницията на греха. А пък Павел, апостол Павел ни казва в Новия Завет в Римляни, 6 глава, 23 стих, че заплатата на греха е смърт. Само че първата смърт не е страшната, тя е като дълбок сън. Втората смърт, огненото езеро на вечни мъки. Разбираме ли думичката вечни? Някой казва, някой си мисли, че това е някаква шега. Не, не е шега, сестри и братя, пише го и в Стария и в Новия Завет. Отец и Господ Исус не се шегуват с такива неща. Ако изобщо казвате, че сте християни, трябва да вярвате на Библията. Ако не вярвате на Библията, значи не сте християни. Вижте колко е просто. Единствената разлика, значи, между праведен и неправеден, ето това. Закона. Закона. Праведният се старае да го пази, праведният го знае и се старае да го пази. Неправедният се старае да го нарушава, знаеки, че го има. Някакъв си пастор ми пише, че никой не може да изпълни закона. Така ли? Ако никой не може да изпълни закона, то тогава ние всички отиваме без изключение в огненото езеро. Как може плюс това? Този човек е безумен. Как може Господ Исус да даде едни закони в Изход 20 глава, които никой не може да изпълни и после да ни съди според тези закони? Тези хора са безумни. Тези хора не могат да мислят дори на нулево ниво. Продължаваме. Що се занимава с безумците? Така, значи отново 9 стих. Ето, денят Господен иде, люд с негодование и пламенен гняв. Пише го и във вашите Библии. За да запусти земята. Тоест, знаете ли в Псалм 110 какво пише? В Псалм 110, 6 стих, казва, че Господ Исус като дойде, ще напълни земята с трупове. Виждате на кои? Така. И да изтреби от нея грешните й. Виждате ли какво пише тук? Значи те сега в момента ще правят войни, ще изтребват хората. И това било нормално. Ще бъдат избити всичките до един. Всичките отидат в огненото езеро после. Тези сега са сифат България. Къде мислите, че ще отидат? Къде мислят те, че ще отидат? Добре да си научат за огненото езеро. 10 стих. Защото небесните звезди и съзвездия не ще дадат светенето си. Слънцето ще потъмнее при изгряването си и луната ще не ще сияе със светлината си. Знаете ли, че това го пише на много други места? Знаете ли къде го пише? Я да ви прочита Матей 24 глава. Исус го говори. Исус казва, какво казва? Матей, ето ви го Новия Завет. Матей 24 глава, 29 стих. А веднага след скръпта на уния дни, видяхме кои дни, след като мине войната, 3,5 години велика скръп, така, слънцето ще потъмне. Луната няма да даде светлината си, звездите ще паднат от небето и небесните сили ще се разклатят. Ще ви кажа една голяма тайна. Аз съм ви го казал преди, но за новите споменавам, другите ще се сетите, може би. Аз съм представил урока Сътворението.
В урока сътворението аз съм ви показал, че всичко е било във вода. Нашата земя е била във водата. И от водата всичко е започнало вътре и така нататък. Вижте урока сътворение сега, да не губим време, на моя канал на YouTube. Ще видите какво съм показал с картинки, с обяснения и така нататък. Какво ще кажете, ако цялото това нещо, целият този необятен космос, както се казва, е в капка вода? В капка вода. Знаете ли, че когато капка вода пада към небето, оригиналният вид на капка вода е абсолютно кръгла сфера. Много логично. Сега гледах едно предаване на руски беше на YouTube. Какво представлява нашия космос? Има няколко теории. Някои от тях аз дори не ги знаех. Но една от теориите, фактически, че фактически целият космос, който би трябвало да е огромен, представлява един електрон. Също, в това филмче се потвърдиха нещата, които съм чел и преди това. Учените казват, и това явно е така, че няма ограничение в макросвета и няма ограничение в минисвета. Т.е. всичко може да става все по-малко и няма граници. Не знаем като какво е това. Но какво пише тук? Че звездите ще паднат. Звездите ще паднат. Небесните звезди и съзвездия не ще дадат светене, ще паднат. На друго място пише, че небето ще се свие като свитък. Тогава се явява въпроса, какво представлява целият космос? Ние не знаем. Може би е холограма, която нас трябва да ни покаже нещо. Така, продължаваме. Има много неща тук се говорят, но някой от вас, за вас, ще бъде като, дето се вика, удар с мокър парцал, като шок. 11. Така, има много неща, които мога да ви кажа, но продължаваме. 11. Ще накажа света за злината им. Какво казва? Господ говори. Ще накаже света за злината им. Сестри и братя, какво виждате в момента в света? Всичко става все по-добре или всичко става все по-зле? Ето днеска някой представи, за първи път го видях, но моята съпруга го е виждала. Какво правят в момента? Шоу за дрехи. Само че какви са тия дрехи? Укъсани. Някакви дрипльовци с невероятно скъсани дрехи, с дълги мръсни коси, с разни турби мръсни, вървят и показват, това е модно шоу. Защо го правят това нещо? Както писа някой, подготвят ни за това, което ще ни направят скоро. Вижте какво правят. И в България някой писа, че има вече фабрика, крията къде е, за производство на черви, които ще слагат в храните в България. Какво става в света? Погледнете какво става в света. Погледнете. Така, 11. Ще накажа света за злината им. И нечестивите за беззаконието им. И нечестивите за това, че са нарушавали законите на Бога. Ще ги накаже. Какво ще направят те? Могат да се спасят от Бога? Могат да му противостоят? Не могат. Така. Ще направят да престане големеенето на гордите. Сега си мислят, аз имам много пари. Аз имам кюлчета. Чекмедже. Аз съм еди кой си. Аз имам дворец там на морето. Какво пише тук? Ще направя да престане големеенето на гордите. И ще смиря високомстването на страшните. Те в момента са много страшни. О, те в момента са много страшни. Ние сега така ще направим така, че няма да има никой, нищо няма да притежава и всички ще бъдат щастливи. Ще ги затворим в рази 15-минутни градове, няма да имат автомобили, не им трябва такова нещо. Само че ние ще дадем телешките, нали, пържоли, деца по $100 и повече, нали, а пък те там черви ще ядат. Те са много страшни. Ние имаме ядрено оръжие, ние сега там ще ги бомбардираме. 12. Ще направя човек да е по-скъп от чисто злато. Само че искам да ви кажа, че оригинал е по-рядък. Оригинал е, защото златото е рядък метал. Преди всичко, то е скъпо. Но нека да сме наясно, златото е един от редките метали. Няма толкова много злато. Слушал съм най-големите търговци на злато в света, които казват, нали, един от тях е Бил Холтер, казва, че ако цялото злато на света, цялото, всичкото, се събере и се сложи на един стадион, то ще запълни само полето, където играят играчите. Това е. Златото е много рядък метал. Тука какво казва? 12. Ще направя човек да е по-рядък от чистото злато. Кой човек? Така, да, хората да са по-скъпи от офирското злато. Кои са тези човеци? Тези от нас, които сме се смирили и пазим заповедите на Господа. Ние, каква е дефиницията за светия, брати и сестри? Дефиницията за светия е дадена в Откровение 14 глава и говори така. Светиите са тези, които пазят заповедите на Господа и вярват в Него. Еми ние, ако пазим заповедите на Господа и вярваме в Него, кои сме ние? Ние сме от светиите. Е, кои ще управляват България? Искате ли да ви кажа? Ние ще управляваме България, ако успим до края, пазики заповедите. Ако успим, защото изпитанията идват за всички.
ако стоим до края, ние ще управляваме България по времето на милениум и след това. Какво мислите вие? За какво се готвиме ние? Как го мислите вие? Аз ви казах многократно. Вие, които сте тук постоянно, ние сме султана земята, ако щете, султана България. Ние сме част от църквата. Църквата е само една. Народът Израел, физическия и духовния. Ние не сме се родили в народа Израел физически, така изглежда, както ви показах, но ние сме от духовните израеляни, защото всеки човек, от който ще е да е народ, когато смири, покая се за греховете си и започне да пази заповедите на Господа, той се приобщава към църквата на Бога, която е невястата, и става духовен израелянин. Било брат, било сестра. Както каза Павел, няма разлика между роб и богат и така нататък, между женски и мъжки пол и така нататък. Тоест, ние всички сме част от църквата. Разберете това нещо. Разберете го много добре. И надявам се, че разбирате колко сте благословени вие, които постоянно сте тук и слушате Божието Слово и го пазите. Защото е казано, е писано и ясно. Не законослушателите ще бъдат оправдани, но законоизпълнителите. Така. Значи, 12 отново. Ще направя човек да е по-скъп от чистото злато. Да, хората да са по-скъпи от офирското злато. Доколкото съм чел, не знам какво е точно, но офирското злато е най-доброто, най-чисто, да знам. Така, 13. Затова ще разклатя небето. Какво значи ще разклатя небето? Ми ще се свие небето като свитък, пише на друго място. Така, и земята от търсене ще се премести. Няма да изчезне. На друго място пише, че планите ще се изравнат, ще падне, всичко ще стане, ще се промени земята, но ще си бъде тука. Така. При гнева на Господа на силите. При гнева на Господ Исус. В деня на пламената му ярост. Някой ви е казал, че Господ Исус е само мил и нежен. Един такъв русичък с сини очички, с един беличък. Няма такова нещо. Нека да ви покажа отново как евентуално изглежда Исус. Може би така подобно изглежда, но грозноват, както пише в Исаия 53-та година беше, 54-та. Нали? 53-та мисля, че беше. Грозноват. Казва, нямаше благообразие в него, за да го пожелаем да отидем да говори. И какъв човек, я да го чуя, много интелигентно изглежда. Не! Вижте какво пише, вижте какво става. Така, значи, той може да се гневи. Когато се разгневи сестри и братя, става страшно. И както ви прочетох в Псалм 2, и Отец и Господ Исус са много гневни на всичките народи. Защото Господ Исус предложи на Отец в Битие 1 глава 26 стих: нека да направим човека по наш образ и подобие. Ние изглеждаме както тях, но сме от друга материя. И Отец каза: да, направи. И Господ Исус направи. И сега и двамата са много гневни, защото те ни дадоха свободна воля и ние избрахме злото. Що за глупост? И цялата борба между добро и зло е тук вътре, в нашите глави. Това е целият факт. Вижте, продължаваме. Значи, нечестивите, 14, те ще бъдат като гонена сърна и като овце, които никой не събира. Ще се връщат всеки при людите си и ще бягат всеки на земята си. Знаете ли какво значи това? Когато приключи последната война, тези 3,5 години велика скръп и последната война, когато Господ Исус дойде на земята и се разправи с всички нечестиви, от всеки народ ще останат хора. Всички ще се върнат в земите, в народите си, които са определени от Господ, още от самото начало. Българите, където и да сме пръснати, ще се върнем в България. 15. Всеки, който се намери, ще бъде пронизан. И всичките заловени ще паднат под нож. Да виждате тук нещо добро. Това ще направи Господ. Чрез кого ще го направи? Чрез войската си. Коя е неговата войска? Русия и Китай. Защо Русия и Китай в момента са заедно? А? Защо правят заедно военни учения? Защо Северна Корея е с тях? Защо Иран е с тях? Това са царете от изтока и от севера. Кой е на север? Русия. Кой е на изток? Китай, Монголия? Северна Корея? Какво ще кажете по този въпрос? Това е тази 200 милионна армия, за която може би сте слушали, която като тръгне, пред нея ще бъде страшно. Тук мога да ви говоря твърде много, но вижте, моля, урока Армагедон на моя канал на YouTube. Вижте внимателно урока и ще научите много повече от това, което в момента ви казвам. Вижте какво ще направят те. Вижте какво ще направят те. Значи 15. Всеки, който се намери, ще бъде пронизан. И всичките заловени ще паднат под нож. Сега в момента разрушават паметници в България, по София и така нататък. Какво каза Мария Захарова? Говорителката на парламента на какво беше там, на правителството на Русия, че България ще плати цена.
Така, 16. Откъде мислите ще минат? Откъде минава пътя за Йерусалим? И през България? 16. Младенците им, т.е. децата им, младежите им, дечицата им. Така, тоже ще бъдат смазани пред очите им. Къщите им ще бъдат ограбени, жените им изнасилвани. Като тръгне тази армия, нищо няма да я спре. Знаете ли, че ще й предложат много злато, много нали, ценни метали и така нататък, за да спрат те? Няма да спрат. Тук мога да ви говоря много време, но вижте урок Армагедон, ще научите защо, какво и как. Продължаваме. 17-ти стат. 17-ти, ето. Ето, ще подбудя против тях мидяните. Кои са мидяните? И това са руснаците. Така, които не ще считат среброто за нищо, колкото до златото няма да се наслаждават в него. Те ще им предложат, за да ги спрат, злато и всичко. Те ще кажат, нет. Защото са тръгнали, искат да съсипат всичко. Защото това е войската на Господ. Господ работи чрез хора. Когато искаше да накаже Юдея поради беззаконието им, кого прати? Вавилонската империя, цар Навуходоносор. Вижте историята, всяка една енциклопедия ще ви каже. Когато искаше да накаже Самария, Северния Израел, кого прати? Асирийската империя. 18. Но с луковете си ще смажат юношите. И не ще се смилят за плода на отробата. Ще убиват бременните жени. Сестри и братя, това, което идва, не може да си го представите дори. Пиши си го в Библията, ето. Окото им няма да пощади децата. Какво ще кажете за това? А? Сега само чалга, нали? 19. И с Вавилон, славата на царствата, красивият град, с който се гордеят халдеите, ще бъде както когато разори Бог Содома и Гомора. Тоест, нищо няма да остане. Когато казва тук Вавилон, това е събирателно за целия западен свят. Защото Третата световна война, знаете ли откъде ще започне? От Европейския съюз. Не от Америка. Америка се срина. Америка се срива. Има много големи икономисти, като Бил Холтер, като Марк Фейбър, като Линет Зенк и много-много други, като Джерал Селенте, които казват, че просто може би има седмици, може би да има месеци и долара ще се срине. Знаете ли, че в момента Емиратите вече не искат да продават петрол в долари? Саудитска Арабия продава петрол в юани. Сключиха с Китай договор за милиарди, милиарди юани да продава петрол. Знаете ли, че петродоларът умря? Надявам се, че знаете какво значи петродолар. Ако не знаете, идвайте тук, ще ви обясня. Сега нямам време да ви обяснявам всичко за света. Но тези неща идват. Марк Фейбър казва, че може би има седмици, както споменах, може би да е месец или няколко месеца. Знаете ли, че има една информация, която не е проверена, че Deutsche Bank, което е най-голямата европейска банка, една от най-големите банки в света, която има 40 трилиона деривати, може да се срине сега тази седмица в петък, 15-ти. 15-ти дори да се срине, няма да го убиват. Понеделника ще видите чудесата. Тръгне ли Deutsche Bank да се срива? Знаете ли, че Япония е вързана много с Deutsche Bank? Знаете ли, че Япония в момента се срива икономически? Печатат пари и вече не могат да удържат инфлацията, не могат да удържат нищо. Тука няма начин сега. Се очаква днеска, сряда, евентуално да дигнат още лихвения процент. Очаква се да го дигнат. И много ясно казват икономистите, не могат да го свалят надолу, защото в момента, в който го свалят, долара се срива, златото отива в небето. Сега говорят други, които се занимават само с злато, с сребро, че среброто ще се дигне стотици пъти. Че златото в момента е около 2000 долара на унция, ще стане 20, 30, 40 хиляди долара. Какво значи тогава с долара? Изчезва. Сестри и братя, идват неща, които не може да си ги представите. 20 стих. Никога няма да се насели. Това е и в миналото. Същност този Вавилон е изчезнал, няма да се насели. Садам Хюсин, когато убиха поради това, че той започна да продава петрола в евро, затова го убиха. Гадафи го убиха, защото създаде златен динар. Искаше Африка да търгува с този злато, затова го убиха пък него. Нали? И Садам Хюсин искаше да възстанови Вавилон, защото Вавилон не съществувал, столицата Вавилон е била в Ирак, днешен Ирак. Така, 20-ти. Но не можа. Никога няма да се насели, нито ще бъде обитаван изрод в род. Нито арабите ще разпъват чатрите си там, нито овчари ще правят стадата си да почиват там. Това се върна обратно назад, в миналото. Но това се осъществило. Господ работи и показва нещата по този начин. Миналото, бъдещето. В една глава може да видите и миналото, и бъдещето. 21. Но диви котки ще почиват там, къщите им ще бъдат пълни с виещи животни, камило птици ще живеят там и пръчове ще скачат там. 22. Хиени ще вият в замъците им и чакали в увеселителните им палати и времето да му стане,
Времето да му стане това скоро ще дойде. Дните му не ще се продължат. Сега изведнъж минахме в бъдещето, близкото бъдеще, когато ще ликвидира целият блясък на западния свят. Това идва, брати и сестри, това идва. Вчера написах нещо. Може да го видите на моята стена. България явно, че е с Европейски съюз. Имаше момент, до който аз не бях убеден с кого ще отиде България. Но сега, поради това, което прави това правителство в кавички, виждам, че България е с Европейски съюз и ще остане с Европейски съюз. Но какво означава това? Означава, че България ще участва в последната трета световна война на страната на Европейския съюз. Както каза Мария Захарова, България винаги избира погрешно с кого да участва. Във Втората световна война с Германия, при това не знам с кой беше в Първата световна война, сега с Европейския съюз. С тези, които ви карат да ядат черви. С тези, които ви казват, че може да си изберете пола. С тези, които измислиха не знам си колко пола има, 82 ли вече, не знам точно колко са. С тези, които казват, че дечицата могат да си изберат от кой пол ще бъдат. И България с тях. Тоест, какво означава това? Поглеждаме в бъдещето. Когато тръгнат, когато трета световна война започне отново от Европа, вие мислите, че Европейския съюз ще се разпадне? Няма да се разпадне. Това е основно пророчество на Библията. Европейския съюз е възстановената Римска империя. Няма да се разпадне. Не очаквайте такова нещо. Да, някои държави могат да бъдат отхвърлени, като Унгария, дори като Полша. Защото те не са съгласни с всичките лудости, които Европейския съюз върши. С тези чиновници, поставени, неизбрани от Брюксел. Тези неща са така, сестри и братя. Крайно време да се събудите вече. И какво ще се получи? България ще бъде участник в Третата световна война на страната на Европейския съюз. И когато Европейския съюз нападне и Русия, защото ще стане и това нещо, то си пише в Библията, ама трябва да се чете тази Библия, нали така? Без знание няма да стане. Тогава вече, като се дигнат руснаците заедно с китайци, заедно с севернокорейци, заедно с монголци, заедно с бивши републики, какви ли не там азиатски и какво ли не, и ще дигнат тази 200 милионна армия, и като тръгнат, ще пометат всичко по пътя си. Е, питам сега. В България Калоян, доколкото си спомням, е спрял кръстоносците. Защо? Защото са отивали да се бият с арабите, с мюсюлманите в Йерусалим. Значи пътя за Йерусалим минава и през България. После Босфора, знаете, пресичат там и така нататък. Тоест, откъде ще мине част от войската, тази 200 милиона, за да отидат да се бият в долината на Магедон, която е на север от Йерусалим? Защото там ще се срещнат двете армии. Откъде ще мине, питам? Какво ще стане? Прочетох ви току-що в Исаия. В Исаия, от 14 стих надолу. Току-що ви го прочетох. Вижте какво пише. 15. Всеки, който се намери, ще бъде пронизан и всичките заловени ще паднат под нож. Няма 6-5. Няма да има пленници. 16. Младенците им тоже ще бъдат смазани пред очите им, къщите им ще бъдат ограбени, жените им изнасилвани. 17. Ето ще подбудя против тях мидяните. Руснаците. И против България. Те вече се обърнаха против България. Така. Които не ще считат среброто за нищо, колкото за златото, няма да се наслаждават в него. 18. Но соковете си ще смажат юношите. И не ще се смилят за плода на отровата, окото им няма да пощади децата. Какво става тук? Разбирате ли за какво става въпрос? А? Ама народа си спи. Спи си, народе български, спи си. Ето това е, което очаква България. Мислите, че е някаква шега ли? Бих се радвал да е шега. Обаче не мисля, че ще е шега. Тези неща, които са писани, те са така. Не ви се вярва. Ваш въпрос. Ваш проблем. Не мой. Аз знае какво идва, аз знае какво става в момента, защо става. За мен е цялата картина открита. Някой се чуди, ама може да има още 10-20 години, ама може би след тоя криза ще се оправи. Не, кризата започна от тук надолу, отива все по-надолу. Идват, войните вече започнаха, войни и военни слухове. Следващото нещо, което ще се случи в света, народ ще се повдигне против народ и царство против царство. Матей 24 глава, Исус ви каза всичкото. Ма хората не желаят ни да четат, ни да знаят, ни да мислят. Така стоят нещата. Сестри и братя, всеки да си избере сам. Всеки да си избере сам. Защото, докато сме сега живи, с ума си, ние трябва да направим един избор. Сега е време разделно. Сега точно е време разделно. Затова казвам, български народи, нямате време. Избора е. Дали да продължим да служим на дявола, защото няма трето положение, или да се покаем, да се обърнем, да се покаем за греховете си, да се обърнем цялото си сърце към Господа и да почнем да се стараем да пазим Неговите заповеди.
Трето положение няма. Никога не е имал. Някой казва, аз служа на себе си. Не, просто не си разумен. Просто не знаеш. Дявол те кара и ти вършиш някои работи и ти служиш на дявола. Ето сега идва Коледата. Ето сега разни църкви се подготвят да си пазят Коледата. Какво е Коледата? Аз съм ви представил един текстов материал. Ма моля, прочетете го. Фактически Коледата е поклонение. Коледата е поклонение на Богът, на Слънцето, Бога Митра. В Римската империя на 25 декември е имало зимен фестивал. Защо? Защото на 25 декември започва да се увеличава денят. Фестивалът се е казал празника на непобеденото Слънце. Значи Слънцето умира, умира, умира и изведнъж се ражда отново. Това е празника на Бога Митра. Тоест на 25 декември фактически хората се кланят на дявола. Знаете ли, не знаете това? Затова съм представил информации. Затова други хора започнаха да се събуждат и да представят информация. Както има една карикатурка. Едно дете пита Санта Клаус. Къде си ти в Библията? Какво му отговаря той? В онази част от Библията, където пише, че Сатана заблуди целия свят. Ето го факта. Значи всички, които празнуват Коледата, са от заблудените. Тоест, те не могат да мислят. Те не желаят нито да научават, нито да мислят. Така стоят нещата, сестри и братя. Това е факт. Това е факт. На Коледа хората се кланят на дявола. Показал съм в Еремия 10 глава. Елхичката ви показах. Откъде идва това дървче? Още от дълбока древност. И когато поставят подаръците, къде ги поставят? Нима не ги поставят по телхата? Е, за да си вземеш подарък, какво трябва да правиш? Да коленичиш и се помолиш на елхата? Какво става? Никой не иска да мисли. Народе български, ще започнеш ли да мислиш? Ще започнеш ли да мислиш, народе български? Или си отиваш, прочетох ти току-що, народе български, какво ще се случи? Идва много скоро. Не ви се вярва. Добре, изчакайте малко. Казвам ви откровено. Кризата, която започна. Знаете ли в момента какво става в държавата Израел? Че целият свят се обърна срещу Америка, срещу Израел. Това не го ли знаете? Вижте фактите. Америка вече не може да каже нищо на никого. Америка не може да контролира никого. Вижте фактите. Вижте фактите. Тук мога да ви кажа още много неща, ама да се огранича, защото ще ми спрат и Фейсбук, и Ютуб, и всичко. Няма смисъл. Тук съм, за да ви покажа какво да правите, за да спасите себе си от кое от огнено езеро. Сестри и братя, всеки, който се е родил, казвам всеки човек, който се е родил, ще живее вечно. Но има само две възможности. Коя е първата възможност? Коя е едната възможност? Като намериме Господа, като слушаме хора, като мене, не съм само аз и брат Валентин Иванов ви говори вече по Библията. Ако знаете английски, народът Израел проповядва, учителите от народа Израел проповядват стриктно Библията. Ако знаете, казвам съвършен английски, може да ги слушате. Когато човек чуе, когато реши, че трябва да се покае за греховете си, когато разбере, че е бил много грешен и падне на колене и искрено, истински се покае за греховете си и започне след това да и помоли Отец в името на Исус да му прости. И след това започне да се старае да пази заповедите на Господа, така както ни ги е дал в Библията. Този човек, ако устои така до края, пазики заповедите, ще стане Бог. Точно така. Господ Исус има властта да ни направи богове. А Псалм 82 ни казва, че ние всички сме сътворени, за да бъдем богове. Но ако желаем, ние имаме свободна воля. Е, добре, ако сме безумни, ако сме, казвам, безумни, и не желаем да бъдем богове, то какво имаме? Имаме другата, втората възможност. Коя е тя? Ми ще минем поради греховете си, поради безумието си, казвам. Ще минем през страшния съд, Откровение 20 глава от 11 стих. Ще бъдем осъдени и ще бъдем пратени на вечни мъки в огненото езеро. Вечни мъки, разбирате ли думичката вечни? Сестра Станка Радева, ако продължаваш да се чудиш какво да си сложи за Коледа, ти още нищо не разбираш, значи. Ти просто не желаеш да мислиш. Ти не желаеш да мислиш. Коледа не бива да се празнува. Точка. Нито селха, нито здравче, нито склонче. Ако смяташ да бъдеш да служиш на Господа, не можеш да я празнуваш. Когато ми зададете такъв въпрос, просто падам. Падам в оркестъра. Исус в сърцето. Как Исус ви е в сърцето при положение, че не пазите нищо? Исус е в моето сърце, понеже аз се старая да пазя всичко. Чета Библията и гледам какво трябва да правя и какво не било да правя. Така. Сестра Дичка Тодорова има въпрос. Матей 24 глава.
Така, а да попитам, това е предвидено, че ще стане. Тогава народът как ще се опълчи срещу Библията? Защо трябва да се опълчвате срещу Библията? Опълчете се срещу злото. Почнете да вършите добро. Почнете да пазите тези заповеди. Това е всичко, което си иска от нас. Прочетох началото Еклисиаст. 12 глава, 13 стих. Нека чуем краят на цялото слово. Бой се от Бога и пази заповедите му. Понеже това е всичко за човека. Какво повече не е ясно? Ма не става така. Ако не искате да пазите заповедите му, тогава идват наградата за вас. Вие знаете, че ги има, но наградата никак няма да ви хареса. Огнето езеро. Но как ще се опочите на Библията? Тези неща идват. Понеже хората са зли. Човеците са зли. Някой ще каже, ама защо Бог така ги допуска? Питам, кой ги върши тези неща? Бог ли ги върши или човеците? Защо Бог ще дойде? Какво пише? Ето прочетохме. Поради беззаконието на нечестивите. Беззаконието. Те нарушават всичките му закони. Е, какво става като нарушаваш законите? Ми ти си зъл. Какво стана в света? Доброто ли завладя или злото завладя? Какво правят човеците? Добро ли вършат или зло вършат? Ето колко пъти има. Оня ден четох за великия архитект в Испания Гауди. Когато вече бил много възрастен, той бил облечен с не много така приятни дрехи, с няма си какво, това е преди много години, и го блъсна от трамвай. И никой не искал да му помогне. Защото всеки го викал, какъв е този просек, откъде на къде, ако аз го заведа в болница, аз ще трябва да плащам за него. И никой не искал да му помогне. И така си умрял. Закарали го най-накрая в болница, но той си умрял там. Велики архитект Гауди. Вижте света колко е зъл. Ето знам един такъв случай. Някой шофьор тук в Америка, шофьор на камион, вижда, че станала много голяма катастрофа. Някъде той, докато кара, останала катастрофата. Той се обади, никой няма друг, никой не спира, никой не се интересува. Той се обадил, дошла бърза помощ, дошла линейка, откарала болните, там болните в болница. След известно време той получава на телефона си сметка за 2700 долара. Той казва, откъде на къде? Ами защото те нямат пари да си платят и затова вие ще трябва да платите, защото вие сте ги повикали. Вижте докъде стигна света. По-добър ли става света или става по-зъл? Ако някой падне на улицата, никой не иска да му помогне. Скоро имаше такъв случай в България. По-добър ли, питам, става света или по-зъл става света? Кой прави тези зли неща? Не сме ли ние човеците? Тук в Америка има твърде много случаи. Започват да се засичат по автобана, по хайвей, тук се казва хайвей, нали, по магистралата. Излизат вече в града, на някой светофар, рони отзад се ядосал, излиза, спира колата зад него, извади пистолета и го гръмва на место. И не са един и два случаите такива. Защо? Той вече отива в затвор, он е убит и двете семейства ликвидирани. Нашите дела, сестри и брати, имат съответни последици. И когато нашите дела са зли, какви очаквате да бъдат последиците? Така стоят нещата. Така. Така. Моля ви се, след като сте били няколко пъти тук, след като съм обяснил, много конкретно и ясно, след като съм дал текста, бе, аджи, бе, прочетете го, бе, на моята стена, пак ще го върна, бе. Какво е Коледата, откъде се явил, какво представлява? Дали трябва да я празнуваме? Образовайте се, бе, да му се не види, бе, български народ, образовайте се. Така, сестра Анка казва... Гледах днес интервю с Клисаров, не знам кой той. Много ми харесва, но нямаше медийна изява и ако има нови избори, ще гласувам за пряка демокрация. Не знае кои са вече, не мога да следя всички. Знае, че тези, които са в парламента в момента, които ще да са те всичките под масата ядат, тъпчат гушите. В България няма правителство, което да се заинтересува за народа. Каквото щете да ми говорите. Виждам ги. Така, Пламен Никол, здравейте, пасторе. Най-праведните ще изпитат ли великата скръб? Така. Има избрани, по принцип Библията говори за избрани и говори за най-избрани. Избраните са тези, които горе-долу знаят, четат Библията, интересуват се, нали, но те още не са достигнали до пълното подчинение на Господа. Някой път се клатят насам, някой път натам, наблюдавам, има такива хора. Най-избраните са тези от нас, които знаме много добре тази Библия, много добре, четем я постоянно, обучаваме се постоянно, как да обучаваме своя характер, своите чувства и така нататък.
И фактически, при това положение, като вършим това, което точно Господ Исус изисква, което, ми вижте сега, много е просто. Какво значи да си християнин? Означава да си като Христос. Значи, пазиме тези 10 заповеди. Това е първото, основното, завета. Кое е още? Ми пазиме здравния закон. Какво бива, какво не бива да ядеме? Левит 11 глава. Не може да ядеме свинско, нечисти храни. Някой беше сложил едни стоножки, там се извиват с яйца, ги пържат и после ги ядат. Казвам им, ако ядете свинско, то е същата работа, няма разлика. Дали ще ядете това, тая гадост или свинското, то е едно и също. Значи, здравния закон или диетичния закон, Левит 11 глава, там Господ ни каза, какво бива, какво не бива да ядем. Кое още? Паската и празниците на Господа. Левит 23 глава. Това като правим, ние ставаме като Христос. Т.е. ние ставаме християни. Христос пазеше ли ги тия работи? Пазеше ги. Значи, християнин означава като Христос. Подържаваме във всичко на Христос. Да, някой път ще падаме, някой път неумишлено ще нарушаваме някои от тези заповеди. Примерно, неумишлено казвам, не да правим планове как да нарушиме. Не, казвам неумишлено. Добре. Какво пише в Притчи? 24 глава, мисля, че беше там, кой стих беше, вече забравям, 6 стих ли беше, какво пише? Праведният пада 7 пъти, но пак става. Тоест, пише праведният. Значи, става просто да неумишлено. Ще падаме, ще отърсим пръхта си, от себе си, ще се помолим, т.е. на Отец да ни прости греха в името на Исус, ще отърсим пръхта от себе си, нали? Т.е. това, което сме направили, и продължаваме в пътя. Праведният пада 7 пъти, но пак става. Неправедният пада, пада, пада и там си остава. И с него е свършено, както ви прочетох тук в Исаия 13 глава. Свършва с беззаконите, беззаконниците свършват. Те отиват. Така. Най-избраните. Какво ще стане с нас? Аз съм ви представил урокът, даже мисля, че беше и миналата година, пак го представих. Мястото на безопасност. Ние ще бъдем отведени, ние, които сме най-избраните, ще бъдем отведени в едно място, в пустините, където народа Израел за 40 години обикалял. Сега някой слага там, че от пустинята почнала вода да извира. Знаете ли какво ми показва това на мене? Че много близо идват тези неща. Мястото на безопасност се подготвя, защото е писано и в Псалм 91, нали? И на други места и в Исаия е писано и къде ли не. Вижте урока мястото на безопасност на моя канал на YouTube. Вижте го. Подготвя се мястото за безопасност за най-избраните. Защото там ние ще отидеме. Как ще отидеме, ние не знаем. Начина по който ние ще отидем, не знаем. Но ние, което знаем, е следното. Когато Господ Исус изведе народът Израел от Египет, от робството, чрез Моисей, то нито един израелянин не остана в Египет. Тоест, всички ние, които сме от най-избраните, как точно ще попаднем в място на безопасност, не знаем, но ние ще бъдем там. И за нас фактически, там ще ни пазят ангели. Това е по този въпрос. Така. Сестра Дичка Тодорова. Окей, спазваме заповедите, покаяваме се, служим на Бога, за да ни направи Бог богове. А останалите в огненото езеро, това си техния избор. Тогава светът, кой ще го продължи? Ще има ли земни и кои ще са те? Така, извинявам се, но тези въпроси си задавам. Много добри въпроси. Както казах, мисля, че и тук пишеше вече в Исаия 13 глава, пише го и в Захария. Захария 14 глава си прочети сестра Дичка Тодорова и всички вие. Тези, които оцелеят след Третата световна война, от всеки един народ ще се върнат в своите народи. По времето на милениума, на земята ще има два вида същества. Духовни същества. Това са Господ Исус, това са боговете, това сме ние, ако станем богове, нали, ако стоим до края. Това са ангелите, те всички са духовни същества. Добре. Но ще има също човеци, като тебе и мен, от плът и кръв. И ще има и животни, от плът и кръв. Човеците ще се размножават. Когато е мирно време, хората се размножават много бързо. Така че ще има за времето на милениума народи. Нещо повече. Какво пише в Откровението? Какво пише в 20 глава? Нали? Че накрая на милениума дяволът ще бъде пуснат, нали, и така нататък, и ще излъжи народите, нали, да ги поведе на война срещу Светия град, срещу Йерусалим и така нататък. И Отец този път ще ги унищожи от Третото небе с огън. Значи, след като ще има народи, откъде се явяват тези народи? По времето на милениума те ще се размножат и ще има отново народи. Така, това е много дълъг въпрос, но това е което е отговора накратко. Така. Данка Павлова, той в България вече така, не знам какво е, насякъде е така. Така. Брат Кенан, ако може Откровение 14 глава 6 до 12 стих. Може. Може. Откровение. Да видиме.
14 глава. Ето, 14 глава. От 6 до 12 стих. Така, ето сега да ви покажа, брат Кенан, не случайно. Вижте, той, брат Кенан, е оригинален турчин от Адана, от Турция. И е християнин, кръстен в името на Исус. Кръсти го миналата година, не тази миналата година. В България. Така, и Отец и Господ Исус работят много силно с него. Аз това го виждам. Така, 6 стих, какво пише? И видях друг ангел, че летеше посред небето, който имаше вечното благовестие, за да прогласява на обитаващите по земята и на всеки народ и племя, език и люде. 7. И каза със силен глас: бойте се от Бога и въздайте Нему слава, защото настана часът, когато Той ще съди, и поклонете се на Този, който е направил небето и земята, морето и водните извори. 8. Един друг ангел, втори, следваше из подире и казваше: падна! Падна великия Вавилон, който напои всичките народи от виното на своето разпалено бутстване. 9. И друг, трети ангел, вървеше подир тях и казваше със силен глас: ако някой се поклони на звяра и на неговия образ и приеме белек на челото си или на ръката си, 10. Той ще и да пие от виното на Божия гняв, което е приготвено чисто в чашата на гнева му, и ще бъде мъчен с огън и жупел пред светите ангели и пред агнето. 11 стих. 11. И димът от тяхното мъчение ще се издига до вечни векове, и ония, които се покланят на звяра и образа му, не ще имат отдих ни денем, нито нощем, нито кой да е, който приема белега на името му. Какво значи това? Вечни мъки в огненото езеро. Така пише. 12. Тук е нужно търпението на светиите. Светиите. На тия, които пазят Божите заповеди и вярата в Исуса. Ето значи дефиницията ви за свети. И виждате много добре, че много ясно пише, че тези, които приемат белега тук или тук, на дясната ръка или на челото, нямат шанс за спасение. 1000% в огненото езеро. Никога не приемете този белег, каквото и да правят с вас, с вашите близки и така нататък. Приемете ли го? С вас е свършено. Оттам излизане няма. Така, благодаря, брат Кенан, точно на време. Сестра Миглена, Мишела. Брат Шуманов, какво означава стихът на 1 Йоаново, глава 5, стихове 6, 7 и 8? Така, да видим първото послание на Йоан. Както виждате, отговарям на въпросите. Както ви казах, аз не мога да се подготвя, защото аз не зная какви въпроси ще ми зададе всеки. Така, Йоан. Аз няма начин да се подготвя. Тоест, аз в момента ви отговарям. Разбирате ли? Не мога да се подготвя по тези неща. Тоест, след като мога да ви отговоря моментално на въпросите, кой ме праща при вас? Хайде, замислете се по този въпрос. Така, кой ми дава отговорите? Аз, замислете се. Йоан 5 глава. 6, 7 и 8 стихове, да видим. 6. Това е Исус Христос, който дошъл чрез вода и кръв, не само чрез водата, но чрез водата и чрез кръвта. Какво значи тук? Значи трябва да се чете от началото. Нека да почнем от начало. Защото трябва да ви го обясня това нещо много ясно. 1 Йоан 5 глава, 1 стих. Всеки, който вярва, че Исус е Христос, т.е. Исус е помазаник. А помазан, какво значи? Христос какво означава? Още значи думата е Месия. Мешиях е на иврит. И какво означава помазан от Отец, за да управлява всичките народи? Т.е. помазан е за цар на света. Така. Е роден от Бога, и всеки, който люби родителя, люби и родени от него. Т.е. трябва да любим Отец и ще любим и Христос. Някой ми казва: не мога да пазя заповедите. Значи ти мразиш и двамата. 2 стих. По това познаваме, че любим Божите чеда, когато любим Бога, изпълняваме Неговите заповеди. Тоест, какво ви казва това тук? Това изречение, знаете ли, точно сега ми го откри. Какво ви казва? Че Отец е дал тези заповеди. Чрез кого ги е дал? Чрез Исус. И ако ние ги пазим, значи ние любим и Отец, и Исус. 2. Защото ето що е любов към Бога. Да пазим Неговите заповеди, а заповедите му не са тежки. Някой си пастор ми казва, че никой не може да ги пази. Безумец! Безумец! Отиваш в огнено езеро, братко. 4. Защото всичко, що е родено от Бога, побеждава света. И тая победа, която е победила света, е спечелила нашата вяра. Тоест, когато ние вярваме в Бога, побеждаваме света. Какво представлява това нещо? Какво означава това нещо? Ми този свят постоянно ни предлага: я сега, излезе сега, Apple 15 или не да знам какво е Apple, я си го купи сега, гледай сега, я сега каква съседа, какво лъскаво Ферари има. Я сега направи нещо да го ликвидираш, това твоя съсед, и да вземеш Ферарито. Това са глупостите на света. И ние сме победили света, защото нас света не ни интересува. Ние търсиме голямото, ние търсим да станем богове. Покажете ми нещо по-добро от това. Така, 5 стих. И кой побеждава света, ако не е той, който вярва, че Исус е Божия син?
Ма какво значи да вярвам? Някои казват, аз вярвам. Ма какво вярваш? Ти не изпълняваш нищо от тази Библия. Какво вярваш? Нищо не вярваш. Вярата се изразява в делата. Какво казва апостол Яков? Вяра без дела е мъртва. Ето вие идвате тука да слушате Божието слово такова, каквото е. Да ви го обясна. Това дело ли е? Дело е. Идвате в събота. Това дело ли е? Ми дело е. Значи вашето дело показва, че вие търсите Бога. Така. Значи отново пети. И който побеждава света, и кой побеждава света, ако не е той, който вярва, че Исус е Божият син? Сега вече идва 6 стих. Значи кой е Исус? 6. Това е Исус Христос, който е дошъл чрез вода и кръв. Не само чрез вода, но чрез водата и чрез кръвта. Какъв смисъл чрез вода и кръв? Кой има кръв? Боговете кръв нямат. Кой има кръв? Ние човеците. Ние сме от плът и кръв. Какво значи чрез кръв? Той се роди като човек. Това значи, който дошъл чрез вода и кръв. А какво значи чрез вода? Когато Исус стана на 30 години, не отиде ли да се кръсти и Йоан Кръстител го кръсти? Защо трябваше да направи това? Защото Исус се роди като човек. Всички човеци се раждаме в първородния грях. При кръщението се очистваме дори от първородния грях. Ето ви го това обяснение. Затова Исус трябваше да бъде кръстен и тогава започна своята служба на свещеник. 7 стих. И духът е, който свидетелства, понеже духът е истината. Чакайте. Я да ви го обясна сега това нещо. Я да видим Евангелие от... За какъв дух става въпрос тук? Я да видим Евангелие от Йоанна. Шеста глава. Какво каза Исус? За какъв дух става въпрос тук? Шеста глава. Евангелие от Йоанна. Записвайте. Шеста глава. 60 стих. И тъй, мнозина от учениците му, като чуха това, рекоха, тежко е това учение. Кой може да го слуша? Защото Исус каза, моето тяло е хляба и така нататък. 61. Но Исус, като знаеше в себе си, че учениците му зато и негодуват, речи им, това ли ви съблазнява? 62. Тогава, какво ще кажете, ако видите човешки син да възлиза там, дето е бил изпърво? Къде беше изпърво? Ми на третото небе. Той е Бога, който е сътворил всичко. 63. Внимавайте обяснението какъв е този дух. 63 стих. Духът е, който дава живот. Плътта нищо не ползва. Думите, които съм ви говорил, дух са и живот са. Чи думи говориш, Исус? Думите на Отец. Словото на Отец е добре. Отец свят ли е? Свят е. Съвършен. Неговото слово свято ли е? Свято е. Съвършено. Словото плът ли е или е дух? Когато говориме, това дух ли е или е плът? Дух е. Ето ви го сега, първото Йоаново 5 глава, 7 стих. Ето го, сестра Миглена, Мишел и всички вие. 7. И духът е, т.е. Божието слово, който свидетелствува, понеже духът е истината. Исус не каза ли, отче, твоето слово е истината. Значи, това е. 8 стих. Защото три са, които свидетелствуват. Духът, водата и кръвта. Вече видяхме кои са духът, Божието слово, словото на Отец. Водата видяхме при кръщението и кръвта. И тия три са съгласни. Какъв смисъл са съгласни? Исус вършеше абсолютно всичко по определение спасителен план. Нямаше разминаване наляво и надясно. Това значи, че са съгласни. Ясно ли е? 9 стих, искам да видим и това. Ти не искаш 9, но аз ще го прочита. Ако приемаме свидетелството на човеци, свидетелството на Бога е по-важно. Ама разбира се. На друго място пише, че всички човеци са лъжливи. Ако аз сега взема да ви говоря твърде много и не ви чета Библията, кой знае какво ще изтърса? Свидетелството на Бога е по-важно. Защото това, което Бог заявява е той, че той е свидетелствал за сина си. Отец, виждате ли ги двамата тука? 10. Който вярва в Божия син, има това свидетелство в себе си. Който не вярва Бога, т.е. който не вярва на Отец, защото всичко идва от Отец, направил го е лъжец, защото не е повярвал свидетелството, което Бог е свидетелство за сина си. Ето ги двамата. Отец и сина. Виждате ли? Какво ще кажете по този въпрос? Така, видяхте ли? Надявам се, че разбрахте. Някои неща, специално за новите. Тия неща са абсолютно напълно нови за вас. Вие никога не сте ги чували. Имайте търпение, спокойно. Но ето Библията. Това си е Библията. Обясних ви чрез Библията. Виолина Каменова каза, че последните наши времена ще са същите като при Ной. Чела съм, че тогава е имало хора гиганти. Нещо ни кажете за това. Те са отминали вече. Но между другото и сега се раждат някои хора, които са много високи. Тук в Америка имаше един китаец, баскетболист,
Колко високи са хората в Китай? Той се върна обратно в Китай и започна да обучава там китайци на баскетбол. Той беше тук сред звездите, в Чикаго даже. Беше. Нали? В отбора на Чикаго. Чикаго Булс. Биковете на Чикаго. Нали? Той е грамаден. Над 2 метра и 30 или 2 и 50 ли е? Фактически за тия пигмеи, дето са примерно по Африка или за тия там, дето са в Австралия, там как се казваха, нали? Забравих името, как се казваха те, малките хора. Той гигант ли ми? Гигант е. Зависи какво имате преди по гиганти. Но както е имало едно време, по 3 метра и 50, няма в момента вече. Това е някакво било видоизменение генетично. Защо не знаеме? Като дойде Господ, ще го питаме. Така, няма да има. Пламен Николов. А в Откровение 20 глава, за кои се говори душите на обезглавените и тези, които не са приели белега на звяра? Символично, в Библията е пълна с символи. Говори се за тези, които ще умрат по времето на великата скръб и няма да дадат вярата си. За тези също, които са умряли, имали са много малко познание на Библията, както, примерно, ако сте видяли филма Време разделно, или сте чели книгата, аз съм я чел и книгата, и филма съм видял. Тези, които имаха много малка вяра в Бога, но не предадоха своята вяра и не станаха друговерци. Нали? Те всичките са били убити. Затова става просто. Те ще бъдат възкресени при първото възкресение. Първо Солунци, 4 глава, 17 стих си прочетете. За тях става просто. Това е символично. Под трона няма никакви души. На трето небе няма никакви души. И ние сме душите. Ние сме душите. Душите умират. Няма нищо друго. Така. Да видим още какво има тук. Анелия Найденова. Най-избраните ще отидат на безопасното място. А избраните къде отиват? Нека да ви прочита какво ще стане с хора, които не са, които вярват в Бога, които са търсили Бога, които са се старали да пазят заповедите, но нещо малко им е липсвало. Те са избраните. Ще ви го прочита. Ще ви го прочита, за да не кажете, че си мислям нещо. Така. Това е в Откровение, последната книга на Библията, 11 глава. Ще ви прочита нещо много важно. Така. От първи стих обаче ще ви прочита. Не, чакайте да видим, да не губиме времето. Така. Тук първо, от първи до шести стих е за двамата свидетели. Това са двама души от народа Израел, не са други, от народа Израел, които ще свидетелстват за тези 3,5 години велика скръб. Те ще свидетелстват за Бога и ще имат определена власт. Но сега има нещо друго. Така, това са много големи хора. Вижте с тях какво ще стане. Седми стих. И когато свършат свидетелството си, звярат, който възлиза от бездната, ще воюва против тях, ще ги победи и ще ги убие. Ако тези двамата биват убити, какво мислите ще бъде с всички други, които са останали и не са в място на безопасност? Какво мислите? Какво мислите? Така, нека да потърся още малко. Какво мислите ще стане? Нека да видим Откровението 12 глава всъщност. Нека да видим Откровение 12 глава, защото тук има твърде много неща, но ако не сте в място на безопасност, голям шанс има да бъдете убити. Има, т.е. да бъдете убити. Така, един момент само да видя в 12 глава. Така. Първо пише за змея. Кой е змеят, между другото? Сатана. Нека за новите специално трябва да го прочета това да ви обясня нещо много важно. Защото сега на Коледа ще се кланя света на змея. Така. 12 глава на Откровение, 1 стих. И голямо знамение се ви на небето. Жена облечена със слънцето, с луната под нозете й и на главата й корона от 12 звезди. Прочетете си Битие, 37 глава, ще видите коя е тази жена. Това е представлява народът Израел. Йосиф имаше един сън, в който видя, че слънцето и луната му се поклониха и 11-те звезди му се поклониха. Това тук е народа Израел. Така, втори стих. Тя бе непразна и викаше от родилни болки, като се мъчеше да роди. Значи това е народа Израел. От нея дойде Исус. Втори. И яви се друго знамение на небето. И ето голям червен змей, пише змей, който имаше 7 глави и 10 рога и на главите му 7 корони. Значи този змей е нещо много страшно. Аз съм ви го показал сега да не търся. Ето го. Виждате ли го? Какво чудо е това нещо? Това е западния свят на белите хора, зад когото стои Сатана. Така, голям червен змей, който имаше 7 глави и 10 рога,
10 държави, които управляват Европейския съюз, така, и на главите му 7 корони. Така, четвърти. И опашката му, като завлече третата част от небесните звезди, т.е. от светите ангели, той завербува третата част от ангелите на трето небе. Така, хвърли ги на земята, измеят застана пред жената, която щеше да роди, за да изиде чадото и щом роди. Откъде дойде народът Израел? Исус Христос, откъде дойде? От народа Израел, от племето на Юда, от рода на Давид. И Сатана искаше да го убие. Пети. И тя роди мъжко дете, което има да управлява всичките народи желязната яга. Сатана искаше да го ликвидира, но не можа. Така. И нейното чадо бе грабното и занесено при Бога, дори при неговия престол. Когато отец го възкреси на третия ден, Господ Исус се върна обратно на трето небе. Така. Сега. Но тук остава църквата. Истинската църква. Шести. И жената, това е църквата, народът Израел, побягна в пустинята, където имаше място приготвено за Бога, за да е храна там 1260 дни. Колко е 1260 дни? 3,5 години. Какво е това място? Място на безопасност. Ето го, тук дори в това изречение ви го показва. Какво стана после? Седми. И стана война на небесата. Излязаха Михаил, това е княз Михаил, водача на Божите войски, много страшен, силен ангел, херовим, така, и неговите ангели да воюват против змея, против Сатана. И змеят воюва заедно със своите ангели. Осми. Обаче те не надвиха, нито се намери вече място за тях на небето. Девети. И свален биде големият змей. Оная старовременна змия. Чакайте, чакайте. Кой се яви на Ева там в Едемската градина? Пише змията, че се явила, нали? Значи Сатана се яви. Това е дървото на познанието на доброто и злото. Така. Която се нарича дявол и Сатана, ето ви всичките титли на Сатана, който мами цялата вселена, свален биде на земята, свалени бидоха и ангелите му заедно с него. Това са така наречите извънземни. Те са тук на земята. 10 стих. 10. И чух силен глас на небесата, който казваше: сега дойде спасението, силата и царството на нашия Бог, на Исус, и властта на Неговия Христос, пардон, на Отец и на Неговия Христос, т.е. на двамата. Защото се свали клеветникът на нашите братя, Сатана е клеветял тези ангели на трето небе постоянно. Затова от Луцифер е станал Сатана. Който ги клевети денем и нощем пред нашия Бог, т.е. пред Отец, той директно отил, казва: той ангел, аз го видях, това направи. Нали? Клеветял ги, лъгал е. Така. 11. А те го победиха чрез кръвта на агнето, кои те? Това сме начи ние хората. Чрез кръвта на агнето и чрез словото на своето свидетелстване, защото не обичаха живота си дотолкова, защото да бягат от смърт. Тоест, тези хора ще са готови да умрат. Те ще са силни по характер, силни по дух. Но поради това, че не са се старали да разберат цялото нещо и са се клатели насам натам, не са имали цялото знание, те ще са избити. Съжалявам. Така. В 17 стих. Тогава змеят се разяри против жената, против църквата, та отиде да воюва против останалите от нейното потомство, които пазят Божите заповеди и държат свидетелство за Исус. И змеят застана на морски пясък. Какво значи? И ще ги победи. Какво значи това? Ще ги избие. Това е. Съжалявам. Затова мислете. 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 Станка Радева. Края на света ще има ли? Не. Ще има само край на управлението на човека над земята. Ето, виждате всички докъде докарахме ние човеците това нещо на земята. Това прекрасно творение. Съсипахме всичко. Край на света няма да има. Ще има край на управлението на хората над земята. Идва управлението на Господ Исус над цялата земя, над всички народи. Неговото управление е прекрасно. Теменушка Василева. Вярно. Идва, фактически искам да ви кажа нещо важно. Новите тук. Първото, което е, Исус ще управлява тук за времето на милениума. Това са 1000 години. Какво става след като минат 1000 години? Ами четете, моля, тази Библия от Битие до Откровение. Четете отново и отново. Трябва да я четете. Ако не искате да я четете и ако мислите, че ще дойдете тук и аз ще ви напълня главите си с това знание, няма да стане. Вие сте отговорни за вашето спасение. Не аз. Аз не мога да спася никого, дори моето семейство. Само себе си. Вие сте отговорни за вашето спасение. И ако вие не се интересувате, нищо няма да стане. Да, ще ви обясня много неща. Да, ще научите някои неща. Няма да стане. Вие сте отговорни за вашето си спасение. След като приключи милениума, това са 1000 години, в 21 глава на Откровение какво пише? Че Отец ще дойде на земята заедно с Нови Йерусалим. И тогава вече започва вечното царство, което е царството на Отец. Ама четете тази Библия. То е вечното царство. Тук на земята. Земята няма да изчезне. Ще бъде променена.
Така, Теменушка Василева. Вярно ли е, брат Шуманов, че Илия и Мойсей са слезнат, ще слезнат на земята? Че слезнат на земята? На земята. Когато бъдат възкресени, всички ще дойдат тук. И те не... Ама те... Чакай сега, чакай. Когато ми казваш, ще слезнат, ти мислиш, че те са на някъде другаде. Не, не, не. Те са в земята. Мъртвите са мъртви и са в земята. Никой не е отишъл никъде. Мъртвите са мъртви. Никой не е отишъл никога на небето. Мъртвите са мъртви. Ние сме душите, душите умират. Никой никъде не е отишъл. Всичко, което са направили, когато умрем, ни слагат в земята. От пръста сме взети, на пръст ставаме. Това, което си го чува от някъде, Теменушка Василева, няма нищо общо с истината. Ако слушате лъжци, това ще знаете. Ще знаете лъжи. Много е просто. Така. Брат Кенан. Благодаря, пастор Шуменов. Благодаря. Благодаря, брат Кенан. Така. Сестра Дичка Тодорова, много благодаря, брат Шуманов. Вашият отговор беше задоволителен. Момент. Няма мои отговори. Какво ви давам тук? Давам ви отговорите от Библията. Аз не съм я писал, признавам си. Няма мои отговори. Чита ви Библията и ви обяснявам, че с Библията. Ма няма мои отговори. Ако ме питате за това, което става в света, е вече тогава ще бъдат мои отговори, но ще са базирани на много видни, важни хора в света. Знаете ли кой е Мартин Армстронг? Мартин Армстронг съветва правителства. Мартин Армстронг са искали да го сложат правителството на Америка, той е отказал. Защото вижда какво представляват правителствата на Америка. Те се командват от банкерите. Той знае много добре кой е. Бил Холтер. Джим Синклер. Мисля, че Джим Синклер почина. Това са най-големите хора по отношение на златото. Преди това съм слушал Боб Чапман. Най-големият търговец на ценни метали, на редки метали в света. Аз не слушам кой да е, аз не слушам Шменти Капели, аз не слушам Бити, аз не слушам Нова телевизия, аз не слушам лъжци, аз не слушам изедници, аз не слушам предатели. Бог е с вас. Те ми дават това, което да ви отговоря. Така. Сега. Така. Длъжен съм да отговоря сестра Атанаска Кирилова. Отец и синът, т.е. отец и Господ Исус. Едно и също ли са или отделни? Две отделни личности. Ето тук колко пъти показах, не знам кога си дошла, но колко пъти показах. Показах го в Исаия 13 глава, показах го в Откровение, показах го в Матей, на толкова много места. Но нека да го покажем, нека да ви покажа протокола, по който отец работи. Ето ви го. Откровение. Последната книга. Първа глава, първи стих. Внимавайте всички. Какво пише тук? Откровението от Исуса Христа. Чакайте сега. Исус Христос Бог ли е? Ми Бог е. Така, което му даде Бог? Чакайте. Което му даде Бог? За какво става въпрос? Което му даде Отец? Чакайте сега. Отец Бог ли е? Бог е. Исус казва, че Той е най-голям. Отец е най-голям, от Него произхожда всичко. Даже тези 10 заповеди са дошли от Отец и който не ги пази, воюва срещу Отец и срещу Господа. А Господ Исус е втората личност в Божието семейство. И е изпълнителният Бог. Когато Отец иска нещо се направи, заповядва на Господ Исус Христос. Господ Исус Христос не става от трона, не запретва ръка ви да иде да го прави. Господ Исус Христос има ангелите за това нещо. Повиква съответния ангел, както прочетохме в Откровение 12 глава. Повика архангел Михаил, архангел, главен ангел Михаил, водача на Божите войски, и му заповяда, изхвърли Сатана от третото небе. И Михаил го направи. Междузвездни войни сте виждали на Джордж Лукас филма, може би. По тази идея е направен този филм Междузвездни войни. Да не мислите, че нещо друго. Джордж Лукас е измислил нещо. От тук го откраднал. Така че това са две отделни личности. Така, ние сме човеци. Ти, сестрата Наска Кирилова, аз и всички тук сме човеци. Нали така? Нашия вид се казва човек. Вида ни е човек. Вида на боговете е Елохим. Това е вида на боговете. Елохим. И ние имаме шанса, ако желаем да станем, да влезем в тяхното семейство. Когато аз също, брат Валентин Иванов, също брат Бисер Георгиев, също брат Стойчо Михайлов, когато ние кръщаваме някой човек точно по Бога, какво казваме? Обръщаме се към Иерусалим с този, който кръщаваме
И този, който, човекът, който кръщава, братът, който кръщава, защото само брат от Израел може да ви кръсти, който е обрязан, може да ви кръсти, всичко друго е шменти капели, потапяне в вода на мокрини, но само ние може да кръщаваме за сега в България и по света. И народът Израел, разбира се. Ние казваме, татко наш, който си на небето, представяме ти двете имена на брат или на сестрата, еди кой си. Когато кръщаваме в името на Исус за опрощение на греховете, приеми го или приеми я в твоето семейство и дай на него или на нея Светия Дух. Потапяме, изваждаме от водата. Какво значи? Приеми го или приеми я в вашето семейство. Кое е семейство? Семейството на боговете. Елохим е вида. И в бъдеще, ако стоим до края, ние ще бъдем действително синове и дъщери на Отец, брати и сестри на Исус. Покажете ми нещо по-добро от това. Можете ли? Аз си купих нов Мерцедес. Майбах, 500 000 долара. Така ли? Кой ще стане с този Мерцедес? Кой ще стане с тебе? Така, разбрахте ли? Сестра Атанаска Кирилова, добре дошла при нас. Всички нови, добре дошли тука. Вие сте тука, за да научите за една цел. За да научите какво да правите, за да спасите себе си от кое? От огненото езеро и да станете какво? Ако желаете, богове. Добре, ако не желаете, еми огненото езеро ви очаква. Брат Кенан. Матей. Трета глава. От 1 до 12 стихове. Така, не е свършило нищо, продължаваме някой да си... Не е свършило нищо. Продължава, вървим... Славата е на Бога, върви много добре. Да не кажа повече думи, да не предизвиквам. Така, искаш Матей, трета глава. Брат Кенан иска Матей. Трета глава. От как беше, от 1 до 12 стихове. Така, да видиме. Първи стих. В ония дни дойде Йоан Кръстител. Това е Йоан, който кръщаваше хората. Защо ги кръщаваше? За опрощение на греховете. Подготвяше пътя за Исус, защото Йоан беше изпратен да подготви пътя за Исус. Така. И проповядваше в юдейската пустина, като казваше... Втори. Покайте се, понеже наближи небесното царство. Някой ще каже, ма чакай сега, това е било преди 2000 години. Какво са 2000 години в сравнение с вечността? Нищо. Трети стих. Защото този беше, за когото се е говорил чрез пророк Исаия, който каза, глас на един, който вика в пустинята, пригответе пътя на Господа, прави направете пътеките за него. Йоан беше изпратен преди Исус. Знаете, ако сте чели Библията, че Йоан се е родил 6 месеца преди Исус. Значи, Йоан е със 6 месеца по-стар от Исус. И след това се ражда Исус, но Йоан подготвя пътя на Исус. Значи, след като Исус започва на около 30 години, отива да се кръсти от Йоан и да и започва своята мисия на проповедник, нали, на отец, на свещеник, на отец, съответно Йоан е бил малко по-голям от него, също на около 30 години. Четвърти стих. А той Йоан носеше облекло от камилска козина и кожен пояс около кръста и храната му беше акриди и див мед. Какво са акридите? Това са тия големите скакалци. Ако четете между другото Левит 11 глава, където е здравния закон, ще видите, че Господ разрешава да се ядат тези скакалци, штурци, скакалци, които имат пищяли над краката си. Йоан не е нарушил нищо. Иди в мед. Той ядеше това и мед. Пети стих. Тогава излизаха при него Ерусалим и цяла Юдея и цялата йорданска околност. Защото те разбираха, Йоан, който кръщаваше, не е изпратен случайно. Той е изпратен от Бога. Те не знаеха за какво става, просто те отиваха. Шести. И се кръщаваха от него в реката Йоан, като изповядваха греховете си. Какво е кръщението? При кръщението за първи път човека, който се кръщава, но говорим за истинско кръщение, не потапяне във вода, стига вече тия глупости. Човека, който наистина бива кръстен по Бога, за първи път излиза от водата чист, без никакви грехове, без дори първородния грях. Чист! И сега какво? Ми сега нещо повече. Кръщението е договор, който човека лично сключва с Господа. Във всеки един договор има две страни. Господ Исус казва, ако ти направиш това и това, т.е. ако правиш моите заповеди, аз ще направя това и това. Това са двете страни в този договор. И не може този човек, който истински е кръстен по Бога, да почне след това да нарушава заповедите. Кръщението му отпада, той е със сигурност в огненото езеро. Седми стих. А като видя, че мнозина от фарисеите и садокеите идеха да се кръстят от него, речим, кои са фарисеите, кои са садокеите? Това са хората, които прекрасно са познавали Библията. Какво е имало тогава? Ми Стария Завет, Божието Слово, Словото на Отец, предано чрез Господ Исус, чрез ангелите на пророците, те са го записали. То е писанията.
Той е наречен още закона. Те са го познавали. Така. Тези фарисеи са дуке. Така. Идеха да се кръстят от него, речи им. Вижте какво ги нарече Йоан. Защо, ще ви обясна? Рожби ехиднини, т.е. рожби на ехидна. Ехидната е една от най-отровните змии. Значи вие сте змии. Кой им каза? Така. Кой ви предупреди да бягате от идещия гняв? Защо идвате се кръстите? Значи сте предупредени. Осми. Затова принасите плодове, достойни за покаяние. Тоест, вършете това, което Господ изисква. Защо Йоан ги нарече змии? Защото те, знайки писанията, бяха се отклонили от тях. И преподаваха човешки учения. Както знаете там, когато учениците не си миеха ръцете, там е писано също и в Матей, и така нататък, и в Марко, нали? Те питаха, Исус, защо твоите ученици не си миеят ръцете? Какво каза? По преданието казаха на старейшините. Те си създадоха свои учения. Не Библията. Те преподаваха на хората свои учения. Зми. Сега преподават по църквите свои учения и лъжите на дявола. Девети. Какво казва? И не мислете да думате. Авраам е нашият баща. Ако Авраам е нашият баща, то ние сме по вяра избрани, значи ние ще спасим себе си. Така. Авраам е нашият баща, защото ви казвам, Йоан каза на тях, че Бог може от тия камъни да въздигне чеда на Авраама. Не, че от камъните ще въздигне, но от тези хора, които действително нищо не знаят за Бога, от тях ще въздигне. А вие фарисеи, вие садокеи, които знаете прекрасно закона, но не го пазите и получавате хората на лъжи и басни измислици, вие ще бъдете отхвърлени. Това каза. Десети. А и брадвата лежи вече при корена на дърветата. Добре, когато се отреже корена на дърветата, какво става? Ми изчиства се, нищо не остава от това дърво. Тоест, тези фарисеи, тези садокеи, ако продължавате да си вършите вашите грозни гнусни дела и така да получавате хората, вие ще бъдете отрязани. Нищо, че сте Аврамовичета, нищо, че сте от народа Израел. Господ Исус не гледа на лице, но от всеки народ този, който му се бои, а трябва да се боим, за да пазим неговите заповеди, иначе няма да стане. Който не се бои, той нищо не пази, защото нищо не знае. Така. И тъй, всяко дърво, което не дава добър плод, отсича се и в огъня се хвърли. Тук, знаете ли къде ги прати Йоан? В огнето езеро. Защото на друго място Господ Исус казва, че ние сме дървета, сравнявани с дървета, пише го в Библията. Сатана е дървото на познанието, на доброто и злото. Господ Исус е дървото на живота, дървото на живота. 11. Аз ви кръщавам с вода за покаяние, т.е. да се покаяте от греховете си. А оня, който иде след мене, е по-силен от мене. Комуто не съм достоен да поднеса обущата, той ще ви кръсти със Светия Дух и със огън. Какво значи? Какво значи това? Огън. Значи, ако вие, той когато ви кръсти, ако вие се откажете, огън е ви очаква, огнето езеро. Какво значи с Дух? Светия Дух. Ето с това. Той ще ви даде Светия Дух. Какво казвам? Какво ви казах току-що? Когато ние кръщаваме, какво казваме? Накрая. И дай на него или на нея Светия Дух. Тоест, какво да даде? Какво да ни даде? Да се изпълниме със Словото на Отец. То Дух ли е? Дух е. То свято ли е? Свято е. Не, че нещо ще влезе в нас и ще ни управлява през очите. Гледайки, насам натам ще ни води. Ха насам, ха натам. 12. Лопатата е в ръката му. На кого? Исус. Виждате ли тук другата обувка? Той не е само мил и нежен. Така. И той здраво ще очисти гумното си, т.е. там, какво беше гумното? Там склада си, какво беше там, фермата? Така. И ще събере житото си в житница, а плявата ще изгори в неугасим огън. Какво значи неугасим? Ми не гасне никога. Плявата къде ще отиде? За сега житото и плявата растат заедно. Не е ли така? Имаше една притча. Исус каза, че нали, отидоха, нали, господаря заповяда, те посадиха семето, когато излезоха житните косове, тогава излезаха и тръните. И слугите попитаха да ги очистим, той каза не. Оставете ги да растат заедно и при жътвата ще заповядам на жетварите да ги разделят. Житото на една страна, плявата ще отиде в неугасим огън. Сестри, брате, това не са някакви шеги. Благодаря, брат Кенан. Искаш още 11 глава, 7 до 15 стихове. Само да погледна, защото времето напредна, извини ме, но да видим, ако има още въпроси, няма просто да ми стигне времето да отговоря на въпросите. Между другото, преди това, нека да ви дам домашно за другата сряда. Един момент. Нека да ви дам домашно за другата сряда. Изчакайте само секунда. Така. Така. Йоил, записвайте, които записвате. Йоил, пророк Йоил, малките пророци. Трета глава. Ще разгледаме трета глава.
Йоил, пророк Йоил, 3 глава. Така, сега искаш Матей 11 глава, от 7 до 15 стихове, само да видя колко имаме тук да четеме. Добре, не е много. Така. 7 стих. И когато те си отиваха, Исус почна да казва на народа за Йоанна. Ага. Не знам дали схващате, но така работи Бог, работи с брат Кенан, раси много, много сериозно. За народа за Йоанна. Какво излязохте да видите в пустинята? Тръстика ли от вятъра разлюляване? Просто излязохте да видите нещо си. Не, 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 не. Осми. Но какво излязохте да видите? Човек в меки дрехи ли облечен? Прочетохме Йоан как е бил облечен. С вретище, нали? Нали? Така. Ето, тия, които носят меки дрехи, са в царски дворци. Тоест, какво излязохте да видите? 9. Но защо излязохте? Пророк ли да видите? Да, казвам ви. И повече от пророк. 10. Йоан кръсти дори Исус. Йоан то, който кръщаваше, кръсти дори Исус. Разбирате ли колко голям е бил Йоан? 10 стих. Това е онзи, за когото е писано. Ето, изпращам вестителя си пред твоето лице, пред чие лице? Пред Господ Исус, пред човекът Исус, който ще устрои пътя ти пред тебе. Йоан беше изпратен да приготви идването на Исус. Сестри и братя, нещо ми е казано да ви кажа, но ще го отмина за сега. 11 стих. Истина ви казвам, между родените от жени не се е въздигнал по-голям от Йоанна Кръстителя. Обаче, най-малкият, пише в Небесното царство, но ще ви кажа, оригинално в царството от небето, защото той идва тук, е по-голям от него. Какъв смисъл? Какво е това нещо? Значи, най-малкият, който влезе, който се удостои да влезе в царството от небето, е по-голям от човекът, Йоан, който кръщаваше. Защото Йоан ще бъде също Бог. Но сега Исус направи сравнение. Тези, които се удостоят да влязат в Небесното царство, дори най-малкият там, който обаче е влязъл в Небесното царство, защото там също ще има иерархия. Народите от богове ще имат Бог за цар. Значи това е иерархия. Значи тези, които се удостоят да влезат в Божието царство, царството на Отец, и най-малкият там е по-голям от Йоан, който кръщава. Но Йоан е най-големият. Защо? Защото Йоан като човек кръсти Исус. Вижте това нещо. 12. А от дните на Йоанна Кръстителя до сега Небесното царство на сила се взема и които се насилят го грабват. Какво означава това изречение? Много просто. Ние, които се стараем да пазим заповедите, това е борба всеки ден. И ние, които сме от най-избраните, ние знаем, че отпаднем ли от тази борба с нас е свършено. Затова ние се силим, за да влезем в Божието царство. Ние насилваме себе си. Казах ви, цялата борба между добро и зло е тук вътре, в нашите глави. И ние се силим, насилваме себе си, да престанем да вършим зло, защото много лесно се върши зло. Да се стараем да вършим добро. Това е цялата борба. Това е цялата борба. И на никой не може спестено това. Ние всички сме на изпитания, да сме наясно. Това означава това 12 стих. А от дните на Йоанна Кръстителя до сега Небесното царство на сила се взема и които се насилят, го грабват. А които не искат да пазят заповедите, които не насилват себе си да спрат да вършат зло и да вършат добро, ми те отпадат. Огното езеро ги очаква. 13. Защото всичките пророци и законът пророкуваха до Йоанна. Кое е това нещо? Ми Стария Завет. Когато вече Йоан дойде, нямаше нищо ново, което не беше вече казано. Не беше вече записано. 14. И ако искате да го приемете, той е Илия, който имаше да дойде. Чакайте сега. От това изречение някой казал, значи Илия се роди отново. Не, не, не. Илия беше много силен по дух човек. Илия беше невероятно силен дух. Имаше невероятно силен дух. Не казват ли на български език, вижте този човек какъв дух има. Не, че някакъв дух има в него, а е много силен по характер. Йоан Кръстител беше много силен по характер. Точно както Илия. Това казва тук Исус. Не, че Илия се роди отново. 15. Който има уши да слуша, нека слуша. За съжаление, малцина имат уши да слушат. Аз говоря, аз ви чета Библията. Аз не съм я писал. Малцина имат уши да чуят. Не желаят. Еми, като не желаете, очаква ви това, което сте си определили. Така, сега. Сестра Анка Павлова, вярата им беше голяма в Бог, но не знаеха в детайли за Бог. Така, имало е в миналото.
Така, още веднъж искам да кажа за тези от вас, които постоянно, защото има хора, които постоянно са тука. Как знаят това? Някой ми пише след време, аз не знам дори, че са тука. Моля, като дойдете тука, напишете едно здравейте всички. Когато е събота, напишете свята или благословена събота за всички. Просто напишете, да видят хората, че има тук много хора, които идват. Защото в момента показва 57. Но ако вземат да броя хората, които са участници, еми не са 57 или 58. Така. Майя Димитрова. Така. Аха. Сестра Варта Бедросян ни информира образовани тук какво е гумно. Не го, бях го някъде чел, бях забрал. Благодаря. Това е, значи, равно отъпкано кръгло място, където се върше с рогат добитък. Аха. Значи там, където се... Аха. Добре. Значи сега от тази думичка, от това обяснение, сега искам да ви обясня нещо. Защото пишеш, че Исус ще очисти здраво, ще очисти гумното си. Значи там, където е вършано, някъде падат зрънца, нали? Падат зрънца. Всичко ще очисти. Нито един няма да остане, дето не е видян. Нито един няма да остане, дето ще се скрие. Лопатата е здраво в ръката му и той е здраво, ще очисти гумното си. Сега разбирате ли? Още по-добре. Благодаря, сестра Варта. Всичко, което се върше, ще бъде всичко, без остатък, разделено на жито и на плява, на тръни. И тръните отиват в огненото езеро. Ей, няма шега, разберете. Крайно време да се осъзнаете, народе български. Сестра Майя Димитрова, искаш пророк Софония. Това е така наречените малки пророци. Да видим какво беше. Коя глава искаш? Втора глава. Така, втора глава искаш Софония от 1 до 7 стих. Какво е писал Софония? Това му е диктувано от Бога. Така, първи стих. Изпитайте себе си. Да, изпитайте, народе безсрамни. Аз казвам, български народе, изпитайте себе си и сте безсрамници. Втори. Преди да влезе указът в сила, денят минава като плява, т.е. много бързо минава денят и идва огънят. Така. Преди да ви сполети лютия гняв, Господен, казвам, народе български, осъзнайте се. Преди да ви постигне денят на гнева, Господен, идва много скоро. Народе български, ще бъдете пометени. Не ви се вярва. Още малко изчакайте. Трети. Търсете Господа. Всички кротки на земята. Кои са кротките? Които не се големеят, които са смирени, които се стараят да пазят, да услужат, да помогнат, които, така, които извършвате съдбите му, които пазят заповедите на Господа. Търсете правда, търсете кротост. Не ли бъдете покрити в деня на гнева Господен? Тоест, да ви защити вас, вие да не попаднете в това, което той ще направи. Сестри, брати, това не е някаква шега, виждате го из цялата Библия и Стари Новия Завет. Четвърти. Защото Газа ще бъде оставена. Къде е ивицата Газа? И Аскалон ще бъде запустен. Не знае точно къде е Аскалон. Ще изгонят Азот на пладне и Акарон ще се изкорени. Няма 6-5 при Бога. Пети. Горко на жителите на морските брегове, на херетския народ, не знам точно кой е този народ, словото Господно е против вас и тебе, Ханане, филистимската земля, филистимска земля, ще те погубя, та да няма от тебе жители. Ханан, чернокожи хора. Това фактически не са точно палестинци, те са араби. Ханан идва от Хам и това е бащата на чернокожите хора. Значи там има и хора, които са такива и Ханан фактически, знаете, че Ной го прокле. Тук е дълга и широка, няма да спирам повече на това. Шести. И морският бряг ще бъде селище с кладенци за овчари и огради за стада. Това ще стане, когато Господ Исус дойде и възстанови всичко и времето на милениума. Тогава ще бъде вече мир. Седми. И това край море ще бъде за останалите от Юдовия дом. Там ще пасат стадата си. В къщите на Аскалон ще лежат вечер, защото Господ техния Бог ще ги посети и ще ги върне от плени. Тоа е с други думи. Това е когато Господ Исус дойде, пише го в Исаия 11 глава и на други места и в Захария. Тогава ще събере своя народ, народът Израел, ето така изглеждат, така наречените негри, от всичките страни на света, където ги е разпръснал и ще ги върне. Значи тогава ще има мир. Това е, що се касае до пророк Софония, но видяхте, идват неща, които са много страшни. И с Господа шега не бива. Осъзнай се, народе български. Осъзнай се. Така, разбрах. Добре дошъл, брат Николай Ленард. Добре дошъл. Славата е на Бога. Благодаря. Така. Сестра Маргарита Иванова. Има едно момченце, Филип, от Bible Truth Matters. Мисля, че адвентист, говори словото и дори дръзва да прави въпроси и отговори на живо.
Ай, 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 видя го този, отдавна съм го отритнал, отдавна съм го махнал. Пълен невежа. Така, както и да е. Мюсюлманин влезе в спор, че Исус не е Господ и как ще му обясни трите дни и нощи в гроба. А Филипчо му обясни, че по уния времена част от деня се е смятал за ден. Толкова жалко и прозрачно е, когато проповедник няма знанието. Ма кой го е назначил този глупак за проповедник? Извинявайте. Този кой го е назначил за проповедник? Ама съжалявам, наистина е глупав. Невероятно глупав е. Той се явяваше в една от моите групи. Божие слово както е, тире всеки ден. Няколко пъти го засекох, няколко пъти му казах, че си няма и понятие, няколко пъти му показах, че си няма и понятие. Ама сега са ни излезли всякакви безумци и се опитват да говорят. Значи Исус не е бил три дни, три нощи в гроба. Ми тогава това момче, този Филип, той тогава не вярва в Исус от Библията. Той вярва в измислен Исус, който е измислен от Сатана. Значи този човек всъщност се клани на Сатана. Вижте колко е просто. Три дни и три нощи. Добре. Мога ли да кажа, аз бях цяло денонощие, на път пътувах по цялата земя с самолет, бях цяло денонощие, обаче стигнах там за 2 часа. Що за глупост? Що за глупост? Вижте ги. Обаче изобщо не им обръщате внимание и като ги видите веднъж, че са безумци, оставете, не си губете времето. Знам ги. Адвентисти от седмия ден, аз между другото зададох няколко въпроса. На техния в момента най-големия водач в България. Как се казваше, не мога да ви кажа името сега. Имена аз не помня много. Но на YouTube се яви. Беше на гости в не знам кой град. Беше, изясняваше там неща и така нататък. На две от видеята му зададох въпроси. И писах. Вие никога няма да ми отговорите. Ето това е факта. Не смеят да пипнат моите въпроси. Защо? Знаете ли, че тук има адвентисти от седми ден, които не смеят да се покажат? Знаете ли го това нещо? Аз ги знам всичките. Мене ме знае цяла България. Целият така наречен духовен свят мене ме познават. Бягат като дявол от тъмяна. Защо? Защото ги изобличавам. Не аз. Ето това ги изобличава. Той е бил християнин. Когато аз поздравявам, той е бил пастор. Ето, днеска се яви това нещо. Аз поздравявам хората и свята събота, сестри и братя, отец да благослови всички хора, всички човеци, които пазят закона и съботата в името на Исус Амин. Това е поздрав. За тези, които служат на Бога. Никой не може. Какво благословение? Никой не може да пази заповедите. Така ли? Значи Господ Исус, отец нещо повече, отец, чрез Господ Исус, ни е дал ето тези заповеди. И ни е заповядал да ги пазим. Нещо повече. После на страшния съд ще съди хората по тези 10 заповеди. Точно по тях ще бъде съдени хората. Сега ще ви го прочита в Откровение 20, ще го прочита. И след като никой не може да ги пази, то тогава какво се получава? И ще бъдем съдени по тези заповеди, какво се получава? Аз не мога, никой не може да ги пази. Ми всички отиваме в огненото езеро, без изключение. Тогава за какво Исус е идвал да умре? Защо Богът, който е сътворил всичко, идвал да умре на кръст? След като всички така или иначе отиват в огненото езеро. Аз не мога да си обясня. Тези хора не могат да мислят на нулево ниво. Не говорим дори на ниво номер едно. Това е абсолютно безумие. Тоест вътре, тук, вътре, в главите им няма абсолютно нищо. Тук всичко е мъртво. Мозък няма. Дори колкото да одат пеши да не паднат и толкова няма. Има една приказка тук в Америка. Аз не знам как тези хора пресичат улицата без да ги бутне нещо. Те дори не знаят какво правят. Те хора са абсолютно безумни. Абсолютно безумни. Така, между Аскалон и между Азот и Газа, благодаря на брегът на Средиземно море. Така. Бил съм в Израел, ама не си спомням този град, но щом е там, там е. Така. Сега, брат Йордан Йорданов каза, Филип чу подобно на Пламен Петров. Пламен Петров е другия безумец, но Филип си въобразява, че е християнин. Адвентистите от седмия ден каза, че те са църквата. Ма каква църква сте? Сега си празнувате Коледа, празнувате си Великден. Лъжете, че ще вървите на небето. Каква църква сте? Чия църква сте? Не на Господа, тогава на кого? Така, както и да е. Така, нека да ви прочита. Страшният съд. Може би сте чели, може би не сте. Искам да ви прочита нещо. За новите тук са. Специално за новите. И вижте, искам нещо да ви кажа. Не се сърдете на мене. Ако имате някакви срадни, не се сърдете на мене. Аз ви чета Библията. А това, че проповядвам със сила Божието слово, така се проповядва. То не се проповядва. Брати и сестри, хайде сега си попеем. Не става. Това са мошениците, които до сега са ви лъгали. Не става.
Така. Откровението иска да ви прочита 20 глава. Виждам сестра Варта, но да видим времето как е. Откровение иска само да ви прочита. 20 глава от 11 стих. След това видях един голям бял престол и онзи, който седеше на него, от чието лице побягнаха земята и небето, че не се намери място за тях. Това е главният съдия, това е Исус. Ще има много съди. В 4 стих пише, се поставиха престоли. Ние ще съдим. Ние ще съдим и ангели. Така, продължаваме. 12. Видях и мъртвите, големи и малки, стоящи пред престола, и едни книги се разгънаха. Чакайте, чакайте. Какво значи думата Библия? Идва от думата Библос. Означава много свитъци, защото това означава думата Библос, означава много свитъци, събрани заедно. Как се е писала Библията? На свитъци, пергаменти. Значи, едни книги се разгънаха. Кое се разгъна? Стария завет. Там е всичко записано. Закона. Така. Разгъна се и друга книга, която е книгата на живота. И мъртвите бидоха съдени според делата си по написаното в книгите. Значи, с други думи, хората на страшния съд ще бъдат съдени според делата си, които са обратни на това, което е записано в Библията, че трябва да правим. Да пазиме. Разбираме ли това нещо? Разбираме ли това нещо? Така. Може да си прочетете до края. Че? Така. 15 само. Може да си го прочетете цялото, да не губим време. И ако някой не се намери записан в книгата на живота, той биде хвърлен в огнето езеро. Това е втората смърт. Оттам излизане няма. Вижте колко е просто. Сестра Майя Димитрова, те казват, че закон е отпаднал и са под благодат. Те дори не могат да кажат. Попитайте ги, каква е тая благодат? В какво се изразява? Физическото и значение какво е? Символичното значение какво е? Те не могат да отговорят нищо. Те не знаят нищо. Наистина са пълни смешници и лъжци. Да, такива са. Да, такива са. Сестра Варта казва, да, то пак можем да попеем. Да, няма проблем. Ама да си казвам истината. Не да се залъгваме. Ама те не казват истината. Ето сами виждате. Пак ви казвам, сутринта моята съпруга казва, ти подготви ли се днес за сесията, въпроси и отговори по Библията. Казвам, аз не мога да се подготвя. Аз няма как да се подготвя. Аз не знае кой какъв въпрос ще ми зададе. Аз не мога. Нещо повече искам да ви кажа. Дори за домашното. Не съм го чел отново да се подготвя, защото съм го чел твърде много пъти. Аз знам за какво се разказва в Исаия 13 глава. Някой път, на някой от домашните искам да ви кажа откровено, аз трябваше да прочита самият, аз трябваше да прочита. Но специално Исаия 13 глава аз се знам твърде добре. А иначе няма как да се подготвя. Всеки тук може да дойде нов човек да ми зададе въпрос по Библията, който може от цялата Библия. Няма как аз да знае той какъв въпрос или тя какъв въпрос ще ми зададе. Ето виждате сами, задавате ми въпрос. Ето брат Кенан, ето тук. Ето сестра Варта, сега иска Откровение 18 глава от 1 до 9. Аз как мога да знае тя, че ще дойде първото, което е тук и че ще ми зададе този въпрос. Аз не зная. Ето ви Откровение 18 глава, 1 стих. След това видях друг ангел, който слизаше от небето, имайки голяма власт, и земята се просвети от неговата слава. Значи това е много силен ангел. Сега, кой е той ангел? Дали е архангел Михаил? Не пише, но е много силен. Втори. Той извика със силен глас, казвайки, падна великият Вавилон. Тоест. Това е пророчество за последните дни, когато западният свят ще падне. Така. И стана жилище на бесовете. Свърталище на всякакъв нечист дух и свърталище на всякаква нечистота, нечиста и омразна птица. Между другото, какво казва Исус? Излезте от Вавилон, мои люде. Ако вие сте негови хора, вие няма да отидете в която и да е църква, която пази неделята и която празнува Коледът. Вие ще идвате тук, ако сте негови люде. Ако не сте, ходете където искате. Трети стих. Защото всички народи пиха от виното на нейното разпалено блудстване. Коя е тази система? Я да ви покажа какво са пили. Един момент, имаме тук няколко минути, сега ще ви покажа какво са пили. Ето, от тази златна чашка са пили. Това е Римокатолическата църква, която ви дава религията, наречена християнство днес. То няма нищо общо с Христос и с Библията. Какво има в тази чашка? Е златна. И всичките народи са пили от нея. Всичките, без изключение. О, и аз съм си пазал. И преди пазихме дядо Мраз, нали, за Нова година, с елхичката, после Коледата, без да знам, защото не знаех. Ма сега знам. Какво има вътре? Еми, има Коледата. Първо, какво има? Коледата. Какво има още вътре? Неделната служба. Какво има още вътре? Няма повече закон. Т.е. закон е прикован на кръста. Какво има в тази чаша? Това са помии. Какво има? Грабването. Всичко това са лъжи. Какво има? Че ще вървите на небето. Лъжа. Какво има още?
Може да ядете всичко. Лъжа. Какво има още? Троицата. Огромна лъжа. Какво има още? Великдена. И всичките народи са пили от тази чаша. Ето ви го. Ето го. Трети стих. Защото всички народи пиха от виното на нейното разпалено блудстване. И земните царе блудствуваха с нея. Когато отива някой земен владетел на аудиенция при папата, не се ли навежда или му ли целува пръстена? Какво означава това? Че му се прекланя пред властта. Т.е. папата има повече власт от този човек. И земните царе блудстваха с нея. Земните търговци се обогатиха от безмени и разкош. Знаете ли, че Римокатолическата църква е най-богатата институция в света? Четвърти. И чук друг глас от небето, който казваше: излезте от нея, люде мои. Римокатолическата църква ви е дала православните църкви. При схизама там разделението през 5 век от новата ера се разделят на две части. И православната църква тогава излиза наяве. Няма разлика между римокатолическата и православната. Единствената разлика, която се намира официално, е православните казват, че папата е човек и е грешен, не може да бъде безгрешен. Докато римските католици казват, че папата е наместник на Исус на земята, викариус филидей на латински, ако така се произнася, викариус филидей. Някой може да ми се смее на моето произношение, съжалявам. Нали? И означава наместник на Бога на земята, на Божия син на земята. Папата бил безгрешен. Папите имали такъв авторитет, че могат да променят дори писаното от тази Библия. Безумие. Скоро папата събра на Синайската планина и мюсюлмани, и други църкви, не знам си какви, протестанти, православни, измислиха нови 10 заповеди. Вижте го, това са факти. И отпосле пък от Римокатолическата църква излязоха всички протестантски църкви. Също какво протестират те? Също това, че папата не е безгрешен. Също. Че не може да има индулгенция и такива работи. Нямат нищо. Нищо общо нямат с Бога и с Библията. Нищо общо нямат. Така че не ми казвайте, вие сте баптисти, вие сте адвентисти. Не, вие сте римски католици. Сега всички си празнуват Коледата. Не е ли така? Така. Четвърти стих отново. И чух друг глас от небето, който казваше: излез от нея, люди мои, ако сте господни, ще се махнете от тези църкви. Така. За да не участвате в греховете и да не споделяте язвите. Тоест, ако не се махнете, вие ще изпитате гнева на Господа върху себе си. Пети. Защото греховете стигнаха дори до небето и Бог си спомни нейните неправди. Всичко се записва, всичко се знае. Шести. Вижте какво казва. Въздайте и както и тя е въздала. Знаете ли, че по времето на Великата инквизиция милиони и милиони са били разчекнати, разпънати, изнасилени, де знам какво? Убити. От Римокатолическата църква. От Светата църква. Така. Да. Платете и двойно според делата й. О, платете и двойно. И с чашата, с която е черпил, почерпете я двойно. Виждате ли това нещо? Ето. Ето ви я, чашата. Вижте, това е Римокатолическата църква. Красива жена. Тук е бяла багърница, облечена в червено, пурпур. Държи златна чаша, чашата е златна. Ама какво има тук вътре? Виждате ли? Почерпете я двойно. Седми. Колкото е прославила себе си и е живяла разкошно, толкова смъки и печал и дайте. Защото казва в сърцето си, тя си мисли, седя като царица, че римокатолиците командват целия свят. Така. Не са вдовица и печал никак няма да видя. Знаете ли, че повечето от правителството на Америка са йезуити, римски католици? Осми. Затова в един ден ще дойдат язвите. Кой е той един ден? Когато Господ Исус дойде. Мор, печал и глад, и тя ще изгори на огън, защото могъществен е Господ Бог, който я съди. Точка. И вие споделяте всичките язви, като си празнувате Коледата и отивате по църкви, които празнуват, в които пазят неделята, деня на слънцето. Т.е. кой не се надявала. Какво става? Какво става? Какво става? Така, ако някой е закъснял по определени причини, моля, вижте после, защото тази 175-та сесия казах твърди много важни неща. Много важни. Във връзка с времето, в което живеем. Вижте го, моля. Така. Наместник на Божия син. Викариус Филидей. Точно така. Така. Сега, преди съм забравил, моля, станете членове. Станете членове, после, моля, закъснелите, вижте всичко отначало, ще бъде записано навсякъде, добре върви, ще го запиша, но моля, отново казвам, станете членове на моя канал на YouTube, отидете на моя канал и ми слагайте, ако обичате, като ви хареса нещо, пръстче нагоре. Ако не ви хареса, слагайте пръстче надолу, няма проблем за мене. Просто нека YouTube да изкарва този канал повече хора да го виждат. Време няма, брати и сестри, време няма. Сега ще ви дам връзката към моя канал на YouTube. Който желая, отивайте там, всичко е записано и там, всичко е записано там.
Хиляди часове са вече. Мисля, че са хиляди. Гледайте, спирайте, проверявайте чрез Библията, гледайте отново и отново, отново всичко. Гледайте. Защото нямате време. И четете тази Библия по простата причина, че няма време. Аз ви казвам, събитията в света толкова бързо се развиват, ама толкова бързо, че направо е страшно. Направо е страшно. Нека да ви дам как да намерите моя канал на YouTube. Ето, това е моя канал, това съм аз. Сега ще дойде. Като чукнете на тази връзка, ще ви заведе директно при канала. Ето ме, мене. Сниман съм над Великия каньон в Аризона. Невероятно място е. Когато ми разказваха, че Великия каньон, това Великия каньон, това, аз виках, голям праз, голяма дупка. Като отидох и го видях, а между другото съм бил три пъти там, два пъти или три пъти. Невероятно нещо е. Наистина невероятно нещо. Така. Сестра Миглена Мишела, Йоан 5 глава, 6 до 8 стихове. Добре, но с това ще трябва да завършим. Сега, искам да ви кажа следното нещо. Приготвил съм ви един много важен урок за събота. Сега, събота, от 14 часа българско време, ще ви представя какво се пада. Днеска какво е? Днеска 13. 14-15 на 16 декември. От 14 часа българско време, заповядайте. Поканете ваши близки и така нататък да дойдат. Нека само да слушат, нищо повече. Урокът се казва: в невежеството си те се кланят на змея. Видяхте днес какво е змея. Заповядайте, ще научите много важни неща. Така, искаш 1 Йоаново. Добре. Само това виждаме и приключваме, защото времето наистина напредна. 5 глава, 3 стиха, искаш 6, 7 и 8. Така, 6. Това е Исус Христос. Е, добре, ние го разгледахме. А чакай сега. Сестра Миглена Мишела, върни после всичко назад, ще видиш, дал съм абсолютно обяснение на това нещо. Моля. И съм започнал от началото, между другото. От първи стих. Дадо го, разгледа го. Нека да не го правим отново. Така. Добре. Сестри и братя, това беше 175-та сесия. Въпроси и отговори по Библията. Сами видяхте. Ако не сте видяли, ще може да видите, всичко е записано, ще бъде записано навсякъде, че отговорих на всичките ваши въпроси. Направи ви анализи, които ви гарантирам, никой в България не може да направи. Гарантирам ви го. Не се издигам. Казвам ви фактите. Аз съм само безполезен. Казвам безполезен, подчертавам дебело. Безполезен слуга на Господа, който върши това, само това, което му е заповядано. А ми е заповядано да говоря истината такава, каквато е. Словото на Отец и истината на българския народ. И това е което правя, това е което ще правя. И ще кръщавам хора в името на Исус за опрощение на греховете, за да се увеличавам и казвам хиляди по хиляди да станеме. Сега, още нещо. Да напомня. Брат Валентин Иванов ви е приготвил много хубав урок. Петък вечерта от 17 часа българско време, когато с залеза на слънцето започва съботата. Значи той ще ви представи този урок, сега този петък, от 17 часа българско време, когато вече започва съботата. След залез слънце започва следващия ден, съботата. Урока се казва, доколкото си спомня, може да греша, брат Валентин, и вие извинете ме, очистването на хората, физическо и духовно, мисля, че така се казваше. Така, това са двете съобщения. Ако има някой, който желая да бъде кръстен по Бога, пишете ми лично. Пишете ми лично. Защото ако сте били потопени във вода, дори три пъти, не сте били кръстени. Сега, обръщаме се към Иерусалим. Първо ще кажа Божията молитва, след което ще кажа част от Божията молитва и ще помоля Отец в името така, очистването на човеците. Благодаря, брат Валентин. Урока на брат Валентин е очистването на човеците. Така, значи, първо ще кажа Божията молитва, след което ще кажа част от Божията молитва и ще помоля Отец в името на Исус да благослови всички вас, които бяхте заедно с Отец, заедно с Господ Исус, заедно с Светия Дух и с мене на тази 175-та сесия. Те бяха тука. Исус не каза ли, където двама или повече събрани в Мое име, там съм аз. Те бяха тука. Вие не ги виждате. И аз не ги виждам. Те бяха тука. Даже нещо ми откриха. И ви казах, че няма да го казвам сега. Нещо ми откриха. Може би не трябва да го казвам.
Но дори когато аз ви правих анализ за някои неща, те ми откриха нещо още. Може би е така. А може и да греша. Но така или иначе те са тук. Обръщаме се към Йерусалим. Йерусалим е на югоизток в България, към Черно море и Турция. Малко. Татко наш, който си на небето, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти, както е на небето, така и на земята. Дай ни днес ежедневния хляб и прости ни дълговете, както и ние простихме на длъжниците си. И не ни вкарвай в изкушение, но избави ни от злото, защото е твоя силата и славата и царството во веки веков. В името на Исус те молим. Амин. Слава на Бога! Слава на Бога! Слава на Бога на Израел в името на Исус! Амин. Татко наш, който си на небето, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти, както е на небето, така и на земята. Сега те моля за всички братя и сестри, които бяха заедно с тебе, заедно с Господ Исус, заедно със Светия Дух и с мене, на тази 175-та сесия въпроси и отговори по Библията, на която ти им показа това, което желаеш да им покажеш. Отвори съзнанието им, за да разберат твоето слово, Татко наш. Още. Добави още много българи и българки, за да дойдат да чуят твоето слово, дадено чрез Господ Исус, и ако желаят, подчертавам, ако желаят те, да се покаят за греховете си, да се обърнат цяло сърце към тебе и към Господ Исус и да започнат да пазят вашите заповеди. В името на Исус, молите и за нашата родина България и за нашия българският народ. Да, ние сме много грешен народ. Всички ние, без изключение. Без изключение. Смили се за нас. Ние се опитваме. Ние се стараем, Татко наш. Погледни благосклонно към нас, за да има и царство България в царството, праведното царство на Господ Исус и в Твоето вечно праведно царство. И в Твоето царство да живеят много богове. В името на Исус те моля. Амин. Слава на Бога! Слава на Бога! Слава на Бога на Израел в името на Исус! Амин. Така. Докато се молех, те ми казах още нещо да ви кажа. Докато се молех, мисля, че миналата сряда имахме един огромен списък на хора, които молеха Отец в името на Исус за много неща. Беше за здраве, за работа, за много работи беше. Как така нито един не дойде тук да каже слава на Бога? Татко наш, добавям и брат Ангел Радев за здраве и за мъдрост в името на Исус. Амин. Как така казвам? Нито един не дойде да каже сбъдна се, изпълни се, славата е на Бога в името на Исус. Когато хората са неблагодарни, нищо не може да стане добро за тях. Те са неблагодарни. Каквото и да направи за тях, те са неблагодарни. Няма да стане. Няма да стане. Списъка беше невероятно дълъг. Не знам, 20-30 човек. И никой не дойде да каже славата е на Бога в името на Исус. Е, как си въобразява, че нещо добро ще стане? Ми не може, не може. Това е същото, като да отидете на една прекрасна работа, да започнете тази работа, да ви дадат още в началото една голяма книжка с правилата как се работи там, какво се прави, какво не се прави. И вие не искате нищо да слушате, вие не искате нищо да четете, вие не искате да знаете нищо. Ми ще ви изгонят. А как си въобразявате, че ще искате нещо от Отец в името на Исус? А не се интересувате нито от Бога, нито от собствения си живот и нещо добро ще се изпълни за вас. Не може да стане. Не може да стане. Както и да е. Всеки сам отговаря за себе си. Сега е време разделно и всеки ще бъде съден според делата си. И всяко наше действие има съответни последици. Ако ние сме безумни и вършим глупости, какви са последиците? Няма са добри за нас. И когато един в едно семейство извърши грях, голям грях, цялото семейство страда. Крайно време е да се осъзнаят хората. Ако искат. Добре. Обилните Божи благослови на всички вас. Бъдете живи и здрави. Ще се видим в сряда, 16 декември, от 14 часа българско време. Урокът се казва: в невежеството си те се кланят на змея. А брат Валентин ще ни представи урок от 17 часа българско време в петъка, което почва съботата, очистването на човеците.
Нещо такова беше. Може пак да греши, извини ме. Така. Бъдете живи и здрави, обилните Божи благослови на всички. Благодаря, сестра. Да, виждам сестра Бригита Куманска. Аз няма какво да благодаря. Ще благодарите на Бога. Така е. Така. Бъдете живи и здрави. Вашите близки също.